25. Беше малко след полунощ, когато Джейсън слезе от метрото в Аржентюй. Бе разделил деня на части, като разпределяше часовете между приготовленията, които трябваше да направи и търсенето на Мари. Прехвърляше се от един район на града в друг и изучаваше всяко кафене, всеки магазин, всеки голям или малък хотел, който можеше да си припомни от кошмара от преди 13 години. Не веднъж беше Ахвал. Щом видеше от разстояние или в другия край на поредното кафене някоя жена в гръб, щом за малко мернеше нечи и профил, а на два пъти богата корона от тъмно-червена коса и всеки път му се струваше, че това е съпругата му. Винаги се оказваше, че не е Мари, обаче той започна да усеща безпокойството си и след като го беше осъзнал, бе в състояние да го контролира по-добре. Това бяха най-невъзможните моменти от деня. Останалите бяха просто запълнени с трудности и чувство на неудовлетвореност. Алекс, къде по дяволите беше Конклин? Не можа да го открие във Вирджиния. Беше разчитал той да се погрижи за подробностите, като имаше предвид часовата разлика и на първо място да направи прехвърлянето на средствата. Дъловият ден на източния бряг на Съединените щати започваше в 4 часа след обед парижко време, а в Париж оставаше по-малко от час за освобождаването и прехвърлянето на над 1 милион штатски долара на господин Симон в избрана от него банка в Париж, което означаваше, че въпросният господин Симон трябваше да знае въпросната, още не избрана парижка банка. Беше му помогнал Бернардин. Помогнал, беше го направил възможно. На Рюдио Гренел има банка, често използвана от втори отдел. Там проявяват разбиране по отношение на часовете и в случай, че отсъства някой и друг оригинален подпис – но не дават нищо за нищо и не вярват никому, особено ако е свързан с нашето благотворително социалистическо правителство. Искаш да кажеш, че ако парите ги няма, дори да пристигне при тях съобщение по телетипа, човек не може да ги получи. Нито су и президентът да се обади, ще му кажат да отиде да си ги вземе в Москва, откъдето те твърдо смятат, че, тъй като не можах да се свържа с Алекс, Прескочих банката в Бостън и се обадих на нашия човек в Кейман Айландс, където Мари вложи основната част от парите. Той е канадец. Банката също е канадска. Сега чака инструкции. Ще трябва да се обадя по телефона. В Пон Роял ли си? Не. Аз ще те потърся. Къде си? Предполагам, че ти би казал, че съм една неспокойна и объркана пеперуда, прелитаща от едно смътно запомнено място на друго. Търсиш я? Да. Но не в това е въпросът, нали? Прости ми, но като че ли се надявам да не я намериш. Благодаря ти. Ще ти се обадя след 20 минути. Беше отишъл на друго място, свързано с спомените им. Трокадеро и Пале Дюшейо. Там, на една от терасите, го бяха простреляли. Беше се завързала стрелба, по безкрайните камени стъпала бяха тичали мъже, скривани от време на време от огромните позлатени статуи и високите струи на фонтаните. Те бяха изчезнали в строго подредените симетрични градини, изчезнали от погледа му, а накрая и от обсега на оръжието му. Какво се бе случило? Защо си спомни Трукадеро? Тогава Мари беше там, някъде там. Къде ли беше тя в този огромен комплекс? Къде? На една тераса, тераса. Близо до някаква статуя. Коя? На Декарт. Расин. Талеран. Статуята на Декарт беше изплувала най-напред в съзнанието му. Трябваше да я намери беше я намерил и Мария нямаше там. Бе погледнал часовника си. От разговора с Бернардин бяха минали почти 45 минути. Беше се затичал надолу по стълбите, както мъжете от спомените му, за да намери телефон. Иди в банк Норманди и попитай за му си от Табури. Той знае, че господин Симон възнамерява да прехвърли над 7 милиона франка от Кейман Айландс с гласово потвърждение чрез частния си банкер на островите. С удоволствие ще ти разреши да използваш телефона му, но вярвай ми, ще таксува разговора ти. Благодаря ти, Франсуа. Къде си сега? При Трокадеро. Това е лудост. Имах страхотни усещания, нещо като вибрации, но не я нямаше. Може би причината е в нещата, които не мога да си спомня. По дяволите, там май получих един куршум. Просто не знам. Отивай в банката. Така и бе направил и 35 минути след обаждането му до Кейман. Айланд Смуглият, постоянно усмихващ се му Бори потвърди пристигането на средствата. Борн бе поискал 750 000 франка във възможно най-голямата деноминация. Те му бяха предоставени и хилещият цареболепен банкер го бе повикал дискретно на страни, по-далеч от бюрото, което беше доста глупаво. Тъй като в кабинета нямаше никой и бе заговорил тихо до прозореца. Има няколко страхотни възможности за закупуване на недвижимо имущество в Бейрут, повярвайте ми, знам това. Аз съм експерт по Близкия изток и тези глупави конфискации не могат да продължат много дълго. Моун Диел, та така никой няма да остане жив. Градът отново ще стане Париж на Средиземноморието. Имоти за част от стоиността им, хотели на смешни цени. Звучи интересно. Ще ви потърся. Бе напуснал банк Норманди. Като че ли тя бе пълна с бацила на смъртоносна болест. Беше се върнал в Пон Роял и отново бе опитал да намери Алекс Конклин в Съединените щати. По това време беше почти един часът след обед в Виена, Вирджиния. Отново това, което чу, бе телефонният секретар с безплътния глас на Алекс, инструктиращ баждащия се да остави съобщение. По различни причини Джейсън бе решил да не го прави и сега беше в Аржентьой и изкачваше стъпалата на метрото към улицата, откъдето бавно и внимателно щеше да поеме изгрозните околности на сърцето на войника. Инструкциите бяха ясни. Не трябваше да бъде мъжът от миналата вечер, никакво накуцване, никакви дрипави военни дрехи, за да не може да бъде разпознат от никого. Трябваше да изглежда като обикновен работник, да отиде до портите на старата закрита рафинерия и да пуши цигара, облегнат на стената. Това трябваше да стане между 12. 31 часа през нощта. Нито по-рано, нито по-късно. Когато бе попитал куриерите на Сантос, след като им беше дал няколко стотин франка за това, че ги притесняваше, каква е причината за вземането на такива предпазни мерки, и то посред нощ, човекът с по-малко задръжки бе отговорил. Сантос никога не напуска сърцето на войника, но с нощи го направи. Само за минути допълни пословоохотливият куриер. Разбирам, Борн Кимна, въпреки че не беше разбрал нищо а можеше само да предполага. Беше ли Сантос по някакъв начин затворник на чакала за точен ден и нощ в мръсното кафене? Въпросът бе интересен, като имаше предвид размерите на управителя и очевидната му груба сила в комбинация с интелекта му, който бе доста над средния. Беше 12. 37. Когато Джейсън, облечен в дънки, тъмено пърпан половер с шпиц деколте, и каскет на главата приближи портите на старата фабрика. Извади котия цигари от обикновен тютюн и облегнат на стената. Запали една склечка кибрид, като преди да я духне, задържа пламъка по-дълго от необходимото. Мислите му се върнаха към загадъчния Сантос, който искаше да го види с мир в сърцето си. Браво, ами и гол, помисли си Джейсън. Сантос беше потърсил в Лондон един оплашен до смърт посланик с въпрос, който бе толкова подвеждащ, че Аткинсън не бе имал друг избор, освен да заяви категорично, ако не и панически, че каквито и да са инструкциите, дадени от Горгона, те трябва да бъдат изпълнени. Силата на Горгона беше единствената защита на посланика, последното му убежище. Значи Сантос щеше да се огъне. Това решение се коренеше в интелекта, а не във верността и чувството за дълг. В живота на човек съществуват различни възможности, ако му се предоставят удобни случаи. И такъв сега се беше явил пред Сантос, васалът на Карлос, Чиято задушаваща преданост към господаря му вероятно бе свършила. Точно това инстинктивно предвиждане накара Борн да наблегне спокойно в доводите си, но твърдо и нарочно сдържано на такива фрази, като би могъл да пътуваш да изчезнеш. Един богат мъж, освободен от всякакви грижи и от необходимостта да върши тази неприятна, скучна работа. Сантос беше готов да захапе стравта от 3 милиона а Борн щеше с охота да го остави да скъса влакното и да отплува с нея. Джейсън погледна часовника си. Бяха минали 15 минути. Слугите на Сантос без съмнение проверяваха улиците. Една последна инспекция преди жрецът на свръзките да се появи. Часовникът му показваше един часа. От алеята се появиха двамата куриери от Пон Роял и поеха по улицата към портите на старата рафинерия. Сега Сантос ще се срещне с теб, каза по Не го виждам, трябва да дойдеш с нас. Той не напуска сърцето на войника. Защо ли ми се струва, че това не ми допада? Няма причина. Той носи мир в сърцето си. А ножът му, Сантос няма нито нож, нито пистолет. Никога не носи оръжие в себе си. Радвам се да го чуя. Да вървим. Той не се нуждае от такива оръжия, добави куриерът обезпокоително. Преведоха го през алеята по край входа с неоново осветление до един проход между сградите, през който едва можеше да мине човек. Тръгнаха един след друг, като Джейсън бе между двамата мъже и отидоха зад кафенето, където Борн видя последното нещо, което можеше да очаква в тази занемарена част на града. Там имаше, е добре, там имаше английска градина. Парче земя около десетина метра на дължина и шест на ширина, в което дървени рамки носеха най-различни цъфнали увивни растения. Едно езерце от светове, окъпани от лунната светлина. Изключителна гледка, каза Джейсън. Едва ли е постигната без грижи? А, това е страста на Сантос. Никой не я разбира, но и не смее да докосне с пръст дори едно цвете. Интересно, заведоха го до малък външен асансьор, чиято стоманена рамка бе окачена на каменната стена на зданието. Друг начин за стигане до втория етаж не се виждаше. Тримата едва се вместиха в кабинката и след като вратата бе затворена, мълчаливият куриер натисна в тъмното един бутон и заговори. Тук сме Сантос, Камелия. Вдигни ни. Камелия, попита Джейсън така той разбира, че всичко е наред. Ако не беше приятелят ми, можеше да каже Лилия или Роза. И какво щеше да стане тогава? Не искам да говоря за това. Не ме е грижа. Естествено. Разбира се, външният асансьор спря с неприятно подскачане и мълчаливият куриер отвори дебелата стомане на врата, като за това му се наложи да използва цялата си тежест. Борн бе въведен в познатата му стая с побраните с вкус скъпи мебели, лавиците с книги и единственият стоящ лампион който осветяваше Сантос в огромното му кресло. Може да тръгвате, приятели, каза грамадният мъж на куриерите си. Вземете парите си от купчината и за Бога, кажете му да даде на Рене и американеца, дето твърди, че се казва Ралф, по 50 франка и да ги пуска да си вървят. Позволяват си да пикаят по Кажете им, че парите са от техния приятел от миналата нощ, който ги забрави. О, по дяволите! избухна Джейсън. Беше забравил, нали? Ухили се Сантос. Имах други грижи. Да, сър. Добре, Сантус. Вместо да поемат към задната част на стаята и асансьора, двамата мъже отвориха една врата отляво и изчезнаха. Борн гледаше озадачено след тях. Има стълбище, което води към кухнята, каза Сантус, отговаряйки на неизречения въпрос на Джейсън. Вратата може да се отвори от към тази стая, но не и отвън, освен от мен. Седнете, мусю Симон, вие сте мой гост. Как е главата ви? Подотината изчезна, благодаря ви. Борн седна на огромния диван и потъна сред възглавниците. Позицията му съвсем не беше авторитетна, но не трябваше и да бъде. Разбрах, че в сърцето ви има мир и желание за 3 милиона франка в сребролюбивото му кътче. В такъв случай сте доволен от позваняването в Лондон. Никой не би могъл да програмира този човек да реагира по начина, по който го направи. Наистина има Горгона и тя изкарва наява изключителна преданост и страх по върховете, което означава, че тази змийска особа не е без влияние. Точно това се опитах да ви кажа. Сега, нека направя обобщение на вашите искания. Казвате, че трябва да се свържете сам с черната птица. Така ли е? Абсолютно. Мога ли да попитам отново? Защо? Честно казано, вече знаете твърде много. Повече, отколкото моите клиенти предполагат. Те нямат никаква работа с вас, не искат никакви следи и в това отношение вие сте уязвим. Как? Сантос удари си умрук по облегалката на креслото. Възрастният човек от Париж с полицейското досие, който се опита да предупреди един член на асамблеята, че ще бъде убит. Именно той е споменал за черната птица. Той е казал за сърцето на войника. За щастие, нашият човек го е чул и тихичко е предал всичко на моите клиенти. Но то не им е достатъчно. Колко ли други възрастни хора в Париж могат да споменат в старческите си халюцинации сърцето на войника и вас? За това вие нямате работа с моите клиенти. Дори чрез вас. Аз ще изчезна, а вие оставате. Макар, че ако бъда искрен до край, мисля, че трябва да направите същото. Ето, донесъл съм ви нещо. Борн седна на ръба на дивана и бръкна в джоба си. Извади роло франкове, стегнато с ластик. Подхвърли го на Сантос, който го хвана с лекота във въздуха. 200 000 франка. Бях опълномощен да ви ги дам, заради показаното старание. След като осигурите необходимата ми информация, аз ще я предам в Лондон и ще получите остатъка до 3 милиона, независимо дали черната птица ще приеме или не предложението на клиентите ми. Но вие бихте могли да изчезнете преди това, нали? Продължавайте да ме наблюдавате, както до сега. Последвайте ме до Лондон и обратно. Дори ще се обадя, за да ви кажа имената на въздушните компании и номерата на полетите. Какво повече можете да искате? Само още едно нещо, Мусю Симон, отвърна Сантос. Надигна огромното толовище от креслото и тръгна важно към една маса за карти до лакираната тухлена стена. Елате тук, ако обичате. Джейсън отиде до масата и остана удивен. Вие сте много последователен, нали? Каза той. Опитвам се да бъда. О, не бързайте да вините портиерите, те са ваши. Аз действам на много по ниско ниво. Камариерките и стюардите ми допадат повече. Те не са толкова разглезени и никой не забелязва отсъствието им, дори ако не се появят цял ден. На масата бяха разпръснати трите паспорта на Борн, любезно предоставени му от Кактос в Вашингтон, както и пистолетът и ножът, взети от него миналата вечер. Много сте убедителен, но това не решава нищо. Така ли е? Ще видим, отвърна Сантос. Сега ще приема парите за положените старания. Но вместо вие да летите до Лондон, нека Лондон дойде в Париж. Утре сутринта ще ми се обадите, когато пристигне в Пон Роял. Разбира се, ще ви дам номера на личния си телефон и двамата с вас ще играем играта на съветите. Замяна за замяна, все едно, че вървим по мост, всеки със своя пленник подире си. Пари за информация. Вие сте Лут Сантус. Моите клиенти никога не се показват. Вие току-що загубихте остатъка до 3 милиона. Защо да не опитаме? Винаги биха могли да наемат някоя сляпа връзка, нали? Някой невинен турист с двойно дъно на ръчния багаж. Никакви аларми не се задействат от хартия. Опитайте, това е единственият начин да получите каквото искате, господине. Ще направя каквото мога, каза Борн. Ето телефона ми. Сантос взе от масата една предварително приготвена картичка с надраскани на нея цифри. Обадете ми се, щом пристигне Лондон. А междувременно ви уверявам, че ще бъдете наблюдаван. Истински майстор сте. Ще ви придружа до асансьора. Мари седеше на леглото и отпиваше от горещия чай в тъмната стая, заслушана в звуците на Париж, които се дочуваха отвън. Не само, че бе невъзможно да заспи, но беше и непоносимо. Бе загуба на време, когато всеки час беше скъп. Беше взела най-ранния полет от Марсилия за Париж и бе отишла направо в Морис на Рюдюри Воли, същият хотел, където беше чакала преди 13 години. Бе чакала един мъж да се вслуша в гласа на разума или да погуби живота си. А така и част от нейния. Тогава си беше поръчала кана с чай и той се беше върнал при нея. Сега, може би несъзнателно, също бе поръчала чай на нощния стюард, като че ли повторението на ритуала щеше да повтори завръщането му, станало преди толкова време. О, Господи, беше го видяла. Това не бе заблуда, нито грешка. Беше Дейвид. Бе излязла от хотела около 10 и започна да броди, като спазваше списъка, който бе направила в самолета. Отиваше от един район в друг без всякаква логическа последователност. Просто спазваше поредността на местата така, както и бяха хрумнали. Такава беше нейната последователност. Бе изпълнила списъка и беше тръгнала по кея на Бато Муш в началото на авеню Жорж Пети към банката на Мадьолен. И Трукадеро беше бродила безцелно по неговите тераси, като в транс, търсейки една статуя, която не можеше да си спомни, блъскана от почти безкрайните групи туристи, водени от досадни екскурзоводи. Огромните статуи бяха започнали да я изглеждат като една и се бе почувствала замаяна. Слънцето на късния август блестеше ослепително. Канеше се да седне на една мраморна пейка, припомнила си една повеля на Джейсън Борн. Почивката е оръжие и изведнъж бе видяла нагоре един мъж с каскет и тъмен половер с шпиц деколте. Той се беше обърнал и затичал към камените стъпала, които водеха към авеню Гюста в пети. Познаваше това тичене, тази крачка. Познаваше ги по-добре от всеки. Колко пъти го бе наблюдавала, често застанала зад трибуните, без Дейвид да я вижда, докато той бягаше без спир по университетската писта, за да се избави от обхваналите го бесове. Това беше Дейвид. Тя беше скочила от пейката и се бе затичала след него. Дейвид. Дейвид, аз съм. Джейсън. Беше се сблъскала с един екскурзовод, развеждащ японска група. Мъжът се бе ядосал. Тя беше бясна и затова си запробива бясно път през слисаните ориенталци, повечето от тях по-низки от нея, но височината, от която ги гледаше, не й бе помогнала. Съпругът ти беше изчезнал. Къде ли бе отишъл? В градините. Или беше излязал сред тълпата на улицата, или сред неспирно движещите се коли, които идваха от Пон Диена. За Бога къде? Джейсън бе изкрещяла тя с всичка сила. Джейсън, върни се! Беше се затичала надолу, по стъпалата към улицата, като и се струваше, че те никога няма да свършат и бе прекарала. Не можеше да си спомни колко време в търсене. Накрая, напълно изтощена, бе взела такси до Морис, беше се прибрала за майя на в стаята си и се бе строполила на леглото, но без да позволи на сълзите да потекат. И както лежеше, загледана в стаята, доби усещането, че гърдите и по-точно дробовете й се издуват и това бе съпроводено от чувство на спокойно въодушевление. Докато тя търсеше Дейвид, той търсеше нея. Съпругът й не беше избягал. И Джейсън Борн не бе избягал. Той въобще не я беше видял. Някаква друга. Неизвестна за нея причина го бе накарала така внезапно и бързо да напусне трокадеро, но имаше само една причина, поради която бе отишъл там. Той също се връщаше на местата, останали в спомените от преди 13 години. Беше си починала и си беше поръчала вечеря в стаята. Два часа по-късно бе излязла отново из улиците. И сега, когато пиеше чая си, нямаше търпение утрото да дойде. Новият ден щеше да бъде посветен на търсене. Бернардин ел часът е 4 сутринта, така че мога да предполагам, че имаш да кажеш нещо жизнено важно на този стар, 70 годишен човек. Имам проблем. Мисля, че имаш много проблеми, но предполагам, че разликата е съществена. Какъв е той? Безкрайно близко съм, но ми трябва човек на края на линията. Моля те говори по-ясен английски или ако искаш, доста по-ясен френски. За какво става дума? За да стигна до чакала ми е необходим един англичанин, който да долети тази сутрин от Лондон с 2 милиона и 800 хиляди франка. Както предполагам, доста по-малко от това, което имаш на разположение. Прекъсна го Бернардин. Банк Норманди беше любезна, нали? Много. Парите са там, а твоят Табури е голяма работа. Опита се да ми продаде недвижимо имущество в Бейрут. Табури е мошенник. Но Бейрут е нещо интересно. Моля, извинявай. Продължавай. Наблюдават ме, така че не мога да отида до банката. А нямам и англичанин, който да ми донесе това, което не мога да получа в пон роял. Това ли е проблемът? Да. Имаш ли желание да се разделиш, да кажем, с 50 000 франка? За какво? За табури. Сигурно. Предполагам, че си подписал някакви документи. Разбира се, тогава подпиши друг документ, написан на ръка от теб, с който да бъдат отпуснати парина. Чакай малко, трябва да отида до бюрото. Последва тишина. Очевидно Бернардин бе отишъл в друга стая на апартамента си. После гласът му се чу отново. Ало, тук съм. О, това е чудесно, каза напевно бившият специалист от втори отдел. Потопих го с лодката му край чините на коста брава. А колите сигурно са поштраклели от радост. Той беше толкова дебел и прелестен. Името му е Антонио Скарци, сърдинец, който продаваше наркотици за информация, но ти естествено не знаеш нищо за това. Естествено, Борн повтори второто име буква по буква. Точно така. Запечатай и плика, натърка и палеца си с молив или с писалка и остави отпечатъци по мястото на залепването. Тогава го остави на портиера да го предаде на господин Скарци. Разбрано. А англичанинът? Остават само няколко часа. Англичанинът не е проблем. Проблем е малкото време, с което разполагаме. Не е лесно да събереш 3 милиона франка в банкноти, които да са с достатъчно големи номинации, за да могат да направят достатъчно малка пачка, която да може да се скрие от митническите инспектори. Твоята връзка, Моун Оми, би трябвало да съзнава тези трудности. Джейсън погледна безпомощно към стената, като размишляваше над думите на Бернардин. Мислиш, че ме изпитва? Сигурно. Парите могат да бъдат събрани от чуждестранните представителства на различни банки. Малък частен самолет би могъл да прелети канала и да се приземи сред някое поле, където да чака кола, която да докара човека в Париж. Биен, разбира се, но все пак цялата тази логика ще отнеме време и на най-влиятелните хора. Не допускай нещата да изглеждат така, като че ли всичко върви прекалено гладко. Това би било подозрително. Иначе той ще помисли, че има клопка. Разбирам те. Всичко се свежда до това, което ти току-що каза нещата не трябва да изглеждат лесни. Има още нещо, мона ми. Хамелеонът може да се превъплащава много успешно през деня. Но все пак той е в по-голяма безопасност през нощта. Забравяш нещо, каза Борн, англичанинът. Готово, стари приятелю. Имаш го, отвърна Бернардин. Операцията протече толкова гладко, колкото всяка друга, разработена от Джейсън или на която той е бил свидетел. Може би поради силния нюх на един обиден, талантлив човек – изпратен твърде рано в пенсия. Докато през деня Борн постоянно информираше Сантос, Бернардин беше изпратил друг да вземе от портиера запечатаните указания и да му ги занесе. Тогава си беше уговорил среща с Мусю Табури. Малко след 4.30 след обед, ветеранът на втори отдел влезе в Пон Роял, облечен в тъмен костюм на тесни раета. Толкова английски, че направо лъхаше на Савил Роу. Отиде до асансьора и накрая, след като зави два пъти погрешно, пристигна в стаята на Борн. Ето парите, каза той, остави малкото куфарче на пода и отида направо при мокрия бар. Взе две малки бутилки джин, отвори ги и изля съдържанието им в чаша с съмнителна чистота. Ей, вотресан те, добави Бернардин, Прегвътна половината от питието, пое си дълбоко дъх през устата и след това изпи останалото. Не бях правил такова нещо от години. На здраве, Фере, бележка на преводача, наистина, честно казано, да. Имал съм други подобни случаи, но този беше доста по-опасен. Въпреки това таборити е вечно задължен и, ако трябва да си призная, дори ме убеди да помисля за Бейрут. Какво? Разбира се, аз не разполагам с такива средства като теб, но част от лес, фонд с Ди цунтингенце, си, които съм разполагал 40 години, си намери пътя към Женева на моя сметка. Не съм беден. Фондовете, фере, бележка на преводача, но може да бъдеш мъртъв, ако те пипнат, когато излизаш от тук. О, обаче аз няма да си тръгна, каза Бернардин и отново затършува и с малкия хладилник. Ще остана в тази стая, докато приключиш с работата си. Франсуа отвори още две бутилчици и ги наля в чашата си. Е, може би сега старото ми сърце ще започне да бие по-спокойно. Добави той, отида до бюрото и остави питието върху бележника. След това извади от джобовете си два автоматични пистолета и три ръчни гранати и ги подреди пред чашата си. Да, сега мога да си почина. Какво е това по дяволите? извика Джейсън. Мисля, че вие, американците, му казвате възпиращо средство, отвърна Бернардин. Въпреки, че аз съвсем искрено смятам, че и вие, и съветите си, играете едни с други, като влагате толкова много пари в оръжие, което не използвате. А аз съм човек от друга епоха. Когато тръгнеш, ще оставиш вратата отворена. Ако някой се появи по тесния коридор, ще ме види с граната в ръка. Това съвсем не е някаква си ядрена абстракция. Това е истинско възпиращо средство. Предавам се, каза Борн и тръгна към вратата. Искам да приключа с тази работа. Щом излезе от Монталамбер, Джейсън отиде до ъгъла и, както бе направил при старата фабрика в Аржентьой, се облегна на стената, запали цигара и зачака. Видът му беше спокоен но мозъкът му работеше трескаво. Един мъж пресече еднопосочната Рю диубак и тръгна към него. Беше приказливият куриер от миналата нощ. Приближи се е поставил ръка в джоба на сакото си. Къде са парите? Попита той на Френски. Къде е информацията? Отвърна Борн. Първо парите. Споразумението не е такова. Съвсем ненадейно Джейсън сграбчи за реверите слугата от Аржентьой и го дръпна рязко към себе си. Вдигна бързо свободната си ръка и стисна куриера за гърлото, като заби пръсти в него, ще се върнеш и ще кажеш на Сантос, че ще получи еднопосочен билет за Ада. Не работя по този начин. Стига, каза един нисък глас. Собственикът му се появи отъгъла в дясно от Джейсън. Огромната фигура на Сантос приближи. Пуснете го, Симон, той няма значение. Сега сме само двамата. Мислех, че никога не напускате сърцето на войника. Вие променихте това, не е ли така? Очевидно. Борн пусна куриера, който погледна към Сантос. Той го отпрати с жест на огромната си глава. Англичанинът ти пристигна, каза Сантос, когато останаха сами. Носеше куфарче, видях го. Да, пристигна и носеше куфарче, съгласи се Джейсън. Значи Лондон е капитулирал, така ли? Лондон е много разтревожен. Залогът е много висок и това е всичко, което ще ви кажа. Информацията, моля. Нека най-напред уточним още веднъж процедурата. Какво ще кажете? Уточнявахме я няколко пъти. Вие ми давате информацията и моят клиент ми казва да действам съобразно нея. Ако се постигне задоволителен договор, донасям остатъка от трите милиона. Казвате задоволителен отговор. Кое е задоволително за вас? Как ще разберете, че договорът е твърд? И откъде да знам, че няма да заявите, че той е незадоволителен и да откраднете парите ми след като осъществите връзката? Вие сте човек, който няма вяра на хората, а Асантус. О, да, господин Симон, този свят не е населен със светци, нали? Моля ви, отговорете на въпросите ми. Добре, ще опитам. Как ще разберете, че договорът е твърд? Много лесно. Аз ще знам това, защото такава ми е работата и за нея ми плащат. Отговорът ви е мъгляв. В нашия свят, господин Сантос, да си мъгляв не е отрицателно качество, нали? Що се касае до притеснението ви, че бих могъл да ви излъжа и да отмъкна парите, искам да ви уверя, че избягвам да превръщам в свои неприятели хора, като вас и мрежата, очевидно контролирана от черната птица, а също и като моите клиенти. Обратното би означавало лудост и доста по-кратък живот. Възхищавам се на проницателността ви, както и на предпазливостта ви, каза свърската на чакала. Това, което ще ви кажа, господин Симон, го знаят само четири души на земята и всички те говорят свободно френски. Как ще използвате тази информация си е ваша работа? Но дори ако само намекнете за Аржентьой, аз ще разбера това мигновено и никога няма да напуснете Пон Роял жив. Нима контактът може да бъде осъществен толкова бързо, с телефонен номер. Но няма да се обадите, преди да е минал поне един час. След като се разделим, съгласен съм. Казвате, че само още трима души знаят този номер. Защо не ми дадете за всеки случай името на някой от тях, който не ви е особено приятен, за да мога да намекна леко за него, ако се наложи? Сантос си позволи съвсем лека, изопната усмивка. Москва, каза меко той. Високо в иерархията на площад Дзержински. КГБ. Черната птица си подготвя кадри в Москва. Винаги в Москва това му е нещо като мания. Или Чрамире Санчес, помисли си Борн. Обучен в Новгород. Уволнен от комитета като маняк. Чакала. Ще го запомня, за всеки случай. Номера, моля. Сантос го повтори два пъти, както и думите, които Джейсън трябваше да каже. Говореше бавно, очевидно изненадан от факта, че Борн не си записа нищо. Всичко ясно ли е? Напълно. Ако нещата потръгнат, в което аз лично вярвам, как искате да ви предадат остатъка от парите? Обадете ми се, имате телефона ми. Ще напусна Аржентьой и ще дойда. И никога няма да се върна там. Късмет, Сантос. Нещо ми подсказва, че го заслужавате. Както никой друг. Пил съм твърде много от отровното биле. Сократ, каза Джейсън. Не точно диалозите на Платон, ако трябва да бъдем точни. О, ревуир. Сантос тръгна и Борн пое обратно към понроял. Сърцето му биеше силно и той потисна отчаяно желанието си да затича. Бягащият е мишена, обект на любопитство. Урок от поемите на Джейсън Борн. Бернардин. Извика той, като тичеше към стаята си по тесния пуст коридор и мислеше за отворената врата и стария човек, седнал край бюрото с граната в едната ръка и пистолет в другата. Остави желязото, улучихме шестица, кой ще плаща? Попита ветеранът от втори отдел, щом Джейсън затвори вратата. Аз отвърна Борн. Ако нещата потръгнат така, както мисля, ти ще можеш да прибавиш още нещо към сметката си в Женева. Не правя всичко това заради пари, приятелю мой. Този въпрос никога не е стоял пред мен. Знам, но след като разнасяме фракове така, като че ли ги печатаме в някой гараж, защо да не получиш и ти своя справедлив дял от тях? Един час, Продължи Джейсън. Вече само 45 минути, докато разбера, че е истински, действително истински. Борн се хвърли на леглото с ръце под главата си на възглавницата. Очите му гледаха оживено. Запиши го, Франсуа. Джейсън издиктува телефонния номер, даден му от Сантос. Купи и дай Рушвет или заплаши всяка връзка на високо ниво, която си имал в парижските телефонни служби, но ми дай местонахождението на този номер. Молбата ти не е чак толкова скъпа. Напротив, възрази Борн. Вероятно номерът е недосегаем. Само четирима души в цялата му мрежа го знаят. Може би тогава няма нужда да ходим на високо. А напротив, трябва да се спуснем под земята. В тунелите на телефонните служби под улицата. Джейсън отметна глава и погледна Бернардин. Не бях се сетил за това. Не е и необходимо. Ти не си от втори отдел. Източниците на информация са техниците, а не бюрократите. Ще потърся един от тях вкъщи по-късно тази вечер. Тази вечер Прекъсна го Борн и седна на леглото. Ще ти струва около 1000 франка, но ще имаш местонахождението на телефона. Не мога да чакам до вечерта. Ако опиташ да потърсиш човека на работата му, рискът се увеличава. Тези хора са под наблюдение. В телефонните служби никой не вярва на никого. Това е парадоксът на социалистите. Дайте отговорност на работната сила, но никаква лична власт. Чакай, каза Джейсън от леглото. Ти знаеш домашните им телефони, така ли е? Да, има ги в указателя. Накарай нечия съпруга да се обади. Спешен случай. Някой от тях да се прибере вкъщи. Бернардин кимна с глава. Идеята ти не е лоша, приятелю. Никак даже. Минутите се превърнаха в десетки, докато бившият служител от втори отдел разговаряше мазно, угоднически и обещаваше възнаграждение за съпругите на телефонните техници, ако направят това, което ги помоли. Две затвориха телефоните. Три го отпратиха с думи, родени край кейовете на Париж. Но шестата посред нецензурните думи заяви: Защо не? Стига му за който се е оженила, да е наясно, че парите са за нея. Часът бе изтекал и Джейсън излезе от хотела, като вървеше бавно и непринудено. Мина четири пресечки, докато видя телефонен автомат на Кеволтер край сена. Тъмнината бавно хвърляше покривалото си върху Париж. Лодките по реката и мостовете заблещукаха със светлините си. Борн приближи червената кабинка, като дишаше равномерно. Поемаше дълбоко въздух и се застави да се владее по начин, който до сега бе смятал за невъзможен. Щеше да проведе най-важния телефонен разговор в живота си, но нямаше да позволи на чакала, ако наистина се обадеше той, да разбере това. Влезе вътре, пусна монетата и избра номера. Да, беше женски глас. Френското и О и Бе остро и рязко. Парижанка. Черни птици кръжат в небето каза Борн, повтаряйки на френски думите на Сантос. Всички вдигат голям шум, с изключение на една, тя мълчи. Откъде се обаждате? От Париж, но не съм от тук. Откъде сте тогава? От едно място, където зимите са много по-студени. Отвърна Джейсън и усети как по челото му избива пот. Овладей се, овладей се! Спешно ми е необходимо да се свържа с черната птица. Изведнъж в линията настана тишина, празнота без всякакъв звук – и борозата и дъх. После се чу гласът, нисък, уверен и така се проникващ, както и тишината преди малко. С московчани ли разговаряме? Чакала. Беше чакала. Гладката, бърза френска реч не можеше да прикрие латиноамериканската следа. Не казах такова нещо, отвърна Борн. Френският му диалект, използван често от него, без гърления говор на Гаскония. Просто споменах, че там зимите са по-студени от тези в Париж. Кой се обажда? Някой, който е направил достатъчно силно впечатление на човек, който ви познава, за да му даде този номер, както и необходимите реплики. Мога да ви предложа най-големия договор в кариерата ви договора на вашия живот. Цената е без значение, вие ще я определите, но тези, които ще я заплатят, са сред най-силните в Съединените щати. Те контролират голяма част от американската промишленост, а също така и от финансовите институции на страната и имат пряк достъп до нервните центрове на правителството. Много странно обаждане, много необичайно. Ако не сте заинтересуван, ще забравя този номер и ще отида другаде. Аз съм просто един посредник. Стига само едно да или не. Не се ангажирам с делки, за които не знам нищо. И с хора, за които никога не съм чувал. Повярвайте ми, че ако имах правото да ви кажа какви са техните постове, щяхте да ги оцените. Освен това, аз не целя ангажимент на този етап – а само искам да знам дали сте заинтересован. Ако отговорът е да, ще мога да ви разкрия повече. Ако е не, е добре. Опитах, но ще съм принуден да отида на друго място. Вестниците казват, че вчера е бил в Брюксел. Ще го намеря. Споменаването на Брюксел и намекът за Джейсън Борн бяха съпроводени с рязко поемане на дъх. Да или не, черна птицо. Мълчание. Накрая чакала проговори. Обадете ми се след два часа. Нареди той и затвори телефона. Готово. Джейсън се облегна на автомата. От лицето по врата му се стичаше пот. Пон Роял. Трябваше да се върне при Бернардин. Беше Карлос. Съобщи той. Затвори вратата, отиде до телефона край леглото си и извади от джоба си картичката с телефона на Сантос. Избра и след малко заговори. Връзката е осъществена. Дайте ми име, каквото и да е. Последва кратка пауза. Запомни го. Стоката ще бъде оставена при портиера. Ще бъде обвита и облепена. Пребройте я и ми изпратете паспортите. Пратете най-доброто си момче да свърши всичко и приберете кучетата си. Биха могли да доведат до вас черната птица. Джейсън остави слушалката и се обърна към Бернардин. Телефонният номер е в 15-ти район, каза ветеранът от Втори отдел. Поне така предположи нашия човек, когато му го казах. Какво ще направи той? Ще отиде в тунелите и ще уточни нещата до край. Ще се обади ли тук? За щастие разполага с мотоциклет. Каза че след около 10 минути ще се залови за работа и ще ни се обади в тази стая в рамките на един час. Идеално, не съвсем. Иска 5000 франка. Можеше да поиска и 10 пъти повече. Какво означава в рамките на един час? Колко време остава докато се обади? Нямаше те може би 30-35 минути, а той ми се обади скоро след като беше излязал. Бих казал че трябва да се обади в рамките на следващия половин час. Телефонът извъня. 20 секунди по-късно те разполагаха с един адрес на булевард Льофевр. Аз тръгвам, каза Джейсън Борн, взе от бюрото пистолета на Бернардин и мушна две от гранатите в джоба си. Имаш ли нещо против? Моля, заповядай, отвърна бившия служител на втори отдел, бръкна под сакото си и извади от колана си още един пистолет. Париж е пълен с джипчи и човек винаги трябва да има резервни запаси. Но защо ти е всичко това? Имам на разположение няколко часа и искам да се погледам. Сам! А как иначе? Ако повикаме подкрепление, рискувам да бъда застрелян или да прекарам остатъка от живота си в затвора заради убийството в Белгия, с което нямам нищо общо. Бившият съдия от първи съдебен окръг в Бостън, някога уважаемият Брендан Патрик Префонтен, гледаше хлипащия, неутешим Рандалф Гейтс, седнал пред него на дивана в хотел Риц Карлтън с лице, скрито в разперените му длани. О Боже, как падат величията с неумолимия тътен на безвластността! Отбеляза Брендан и си наля малко бърбан в чашата след. Значи си в затруднено положение, Ранди. Във френски стил. Гъвкавият ти мозък и внушителната ти външност не са ти помогнали особено, когато си видял пари. А. Да беше си останал във фермата момче. Господи, префонтен, ти нямаш представа какво беше това. Тогава създаваха картел с участието на париж, бон. Лондон и Нью Йорк, който да използва пазарите на работна сила на далечния изток. Предприятие на стойност милиарди долари. Бях отвлечен от плаца Атене. Вкараха ме в някаква кола и ми вързаха очите, после ме качиха в самолет и ме откараха в Марсилия, където с мен се случиха ужасни неща. Държаха ме затворен в една стая и през няколко часа ме инжектираха. И така повече от 6 седмици. Вкарваха жени, правиха филми, аз не бях аз. Може би това е било точно твоето аз. Такова, каквото никога не си го познавал. Грешиш, съдия. Колко е хубаво да чуеш отново тази титла. Но няма значение, отклоняваме се от темата. От затвора в Марсилия си излязал роб. И разбира се, останали са филмите за видния адвокат в компрометиращи положения. Какво можех да направя? Иским тя Гейтс. Бях съсипан. Знаем това. Станал си доверен човек на чакала в света на висшите финанси свят, в който конкуренцията е нежелан багаж, който е по-добре да бъде изгубен някъде по пътя. Той се натъкна на мен точно по този начин. Картелът, който сформирахме, застрашаваше интересите на японците и тайванците. Те го наели. Ох, Боже мой, той ще ме убие. Отново попита съдията. Какво? Забравяш. Чакала мисли, че вече си мъртъв, благодарение на мен. Но аз имам дела и слушване в Конгреса през следващата седмица той ще разбере, че съм жив. Не и ако не се показваш. Трябва клиентите ми. Тогава съм съгласен с теб, прекъсна го префонтен. Ще те убие. Съжалявам, Ранди. Какво да правя? Има само един начин, Ранди, който ще ти помогне не само да решиш сегашния си проблем, а и за напред. Разбира се, той изисква известна жертвоготовност от твоя страна. За начало ще започнеш с едно дълго лечение в частен рехабилитационен център. Но преди това, ще трябва да ми обещаеш готовността си да ми сътрудничиш във всичко и то сега. Веднага. Готов съм на всичко. Как се свързваш с чакала? Имам един телефонен номер. Гейтс затърси портфейла си, извади го от джоба си и бръкна стреперещи пръсти в една от преградите. Само четирима души го знаят. Префонтен прие хонорара си за първия час в размер на 20 000 долара, каза на Ранди да се прибере вкъщи, да помоли Едит да му прости и да се приготви да напусне утре Бостън. Брендан се сети, че беше чувал за един частен здравен център в Минеаполис, където богатите търсеха помощ инкогнито. Щеше да доточни да подробностите на сутринта и да се обади на Гейтс, който естествено щеше да очаква втори хонорар за услугите си. В момента, в който потресеният Данди Ранди напусна стаята, Префонтен отида до телефона и позвани на Джон Сен Жак в Транкуилитиин. Джон обажда се съдията. Не ми задавайте никакви въпроси. Имам спешна информация, която може да се окаже безценна за съпруга на сестра ви. Разбирам, че не мога да се свържа с него, но знам, че той работеше с някого от Вашингтон. Името му е Алекс Конклин, прекъсна го Сен Жак. Почакайте малко, съдия, Мари записа номера на бележника върху бюрото ми. Трябва да отида до него. Чу се звук от оставяне на телефонната слушалка върху твърда повърхност, а после прещракване при вдигането на деривата. Ето го. Братът на Мари продиктува номера. Ще ви обясня по-късно. Благодаря ви, Джон. По дяволите постоянно ми го казват ужасно много хора. Отвърна Сен-Жак. Префонтен избра номера с кода на Вирджиния. Отговори му едно кратко и рязко от да. Господин Конклин, името ми е Префонтен. Взех номера ви от Сен-Жак. Това, което трябва да ви кажа, е много спешно. Вие сте съдията. Прекъсна го Алекс. В минало свършено време страхувам се. Много минало. Какво имате да ми кажете? Знам как да се свържете с човека, когато наричат чакала. Какво? Слушайте ме. Бернардин се вгледа в звънящия телефон и за малко се зачуди дали да вдигне слушалката или не. Въпросът беше излишен. Трябваше да отговори. Да, Джейсън, ти ли си? Може би са ме свързали с друга стая. Алекс, ти ли си това? Франсуа, какво правиш там? Къде е Джейсън? Нещата започнаха да се развиват много бързо. Знам, че се опитваше да се свърже с теб. Имах тежък ден. Панов се върна. Това е добра новина. Имам и други. Ето телефонния номер, на който може да бъде намерен чекала. Ние го имаме, а също и мястото. Нашият човек тръгна натам преди час. За Бога, как го намерихте, чрез един много сложен процес, който само твоят приятел можеше да осъществи успешно. Той е невероятно изобретателен, истински хамелеон. Дай да сравним номерата, каза Конклин. Какъв е вашият? Бернардин се съгласи и издиктува номера, който беше записал по поръчение на Борн. Мълчанието от другата страна на линията бе като тих вик. Различни са, каза накрая Алекс с подавен глас. Различни са. Капан, извика ветеранът от Втори отдел. Боже, това е капан. 26. Борн бе минал два пъти по край тихата тъмна редица от каменни къщи на булевард Льофевр в бетонната пустош на 15-ти район. После и двата пъти се бе върнал обратно до Рюдалесия и откри едно кафене на тротуара. Отвън масите са свещи, чието пламъци потръпваха под стъклените похлопаци. Бяха запълнени най-вече с жестикулиращи, спорещи студенти от намиращите се наблизо Сорбона и Монпарнас. Наближаваше 10 часа и келнерите с престилки започваха да стават раздразнителни. Повечето клиенти не бяха изпълнени с щедрост, както в сърцата си, така и в джобовете си. Джейсън искаше да изпие само едно силно еспресо, но постоянно на лице на приближаващия се Гарсон го увери, че щеше да си има неприятности, ако поръчаше само кафе. Затова добави и чаша от най-скъпия коняк, който можа да се сети. Штом келнерът се върна при бара, Джейсън извади малкия си бележник и химикалката, затвори очи за момент – Отвори ги и започна да скицира всичко, което бе останало в паметта му от редицата сгради. Имаше три групи, всяка от по две свързани къщи, които бяха разделени от тесни улички. Всеки двоен комплекс бе висок три етажа, и до входовете отпред се стигаше по стръмни тухлени стъпала. От двата края на редицата имаше празни места, покрити с трошилка, останки от съборени съседни здания. Адресът на секретния телефон на Чакала който бе на разположение само в подземните тунели за ремонтни нужди, отговаряше на крайната група в дясно и не беше трудно човек да си представи, че той сигурно заемаше цялото здание, ако не и цялата редица. Келнерът пристигна се с пресото и коняка и едва когато Джейсън постави на масата банкнота от 100 франка и махна с ръка за рестото, враждебното изражение на мъжа бе заменено с безразличие. Мерци, смънка той. Има ли някъде тук телефон? Попита Борн и извади друга банкнота от 10 франка. Надолу по улицата на 50-60 метра. Отвърна келнерът с очи, приковани в парите. Няма ли по-наблизо? Джейсън извади от пачката още една банкнота от 20 франка. Трябва да се обадят съвсем наблизо в съседния квартал. Елате с мен, каза келнерът. Взе внимателно парите и поведе Борн през отворените врати на кафенето към касиерката, седнала на висок стол в далечния край на ресторанта. Жената имаше изтощено, жълтеникаво лице и изглеждаше раздразнена. Очевидно бе решила, че Борн е някой недоволен клиент. «Дай му да ползва телефона», каза келнерът. «Защо?» – викна старата вещица. «Може да разговаря и с Китай. Ще се обадя съвсем наблизо и ще си платя». Джейсън предложи една десет франкова банкнота, а невинните му очи гледаха безизразно подозрителната жена. «Уф, вземи», каза тя, подаде му телефонния апарат и сграбчи парите. Кабелът е дълъг, така че можеш да отидеш до стената, както правят всички. Мъже мислят само за работа и за леглото. Борн избра Пон Роял и помоли да го свържат с стаята му, като очакваше, че Бернардин ще вдигне слушалката още при първото или второто позваняване. Когато чу четвъртото, той се обезпокои, при осмото бе силно разтревожен. Бернардин не беше там. Нима Сантус. Не, ветеранът от втори отдел бе въоръжен и знаеше как да използва възпиращите средства. В най-лекия вариант би се разразила стрелба, а в най-тежкия стаята щеше да бъде разрушена от гранатата. Бернардин бе напуснал по своя воля. Защо? Може да има няколко причини, помисли Борн. Остави телефона и се върна на масата си отвън. Първата и най-желана бе да е получил новини от Мари. И тъй като не можа да се сети за друга, реши, че е най-добре да спре да мисли за Бернардин трябваше да се съсредоточи върху други неща, и то така усилено, както никога през живота си. Върна се към силното кафе и бележника. Всеки детайл трябваше да бъде точен. Час по-късно Джейсън бе приключил с кафето и беше отпил глътка от коняка, а остатъка бе разлял на тротуара под мръсната, както обикновено червена покривка. Тръгна си от кафенето и се отдалечи от Риодалесия. Зави надясно и закрачи бавно, както би вървял някой доста по-стар човек към булевард Льофера. Колкото повече приближаваше последния ъгъл, толкова по-силно дочуваше усилващите се и отслабващи звуци на сирени. Сирени. Сирените на Паришката полиция, виещи на два тона. Какво ли бе станало? Какво ставаше? Джейсън заряза старческата походка и затича към края на зданието, което беше с лице към булеварда и редицата от стари каменни къщи. Изведнъж към паниката му се прибавиха ужас, ярост и удивление. Какво правеха? Пет патрулни коли се събраха пред редицата от каменни къщи и всички спряха пред сградата в дясно. Тогава се появи голям полицейски фургон и направи завой така, че застана точно пред двата входа на къщата. Прожекторът му се движеше във всички посоки и от него слезе група полицаи в черни униформи с автомати. Те коленичиха, готови за атака. Патрулните коли ги прикриваха частично. Явно подготвяха нападение. Глупаци. Проклети глупаци. Да дадеш предупреждение на Карлос означаваше да изпуснеш чакала. Убийствата бяха неговата професия, изплъзването, неговата мания. Преди 13 години бяха казали на Борн, че огромното убежище на Карлос в вилното селище на Витри Сюр се е нимало повече фалшиви стени и скрити стълби от замъка на някой благородник от времето на Луи 14 Римско. Фактът, че никой не успя да посочи чие имение бе неговото или на чие име се е водело – не означаваше, че тези доста правдоподобни слухове не са истина. И при наличието на три на външен вид разделени групи сгради на булевард Льофевр, бе съвсем разумно да се предположи, че те са свързани с скрити подземни тунели. За Бога, кой беше направил това? Беше ли допуснал някаква ужасна грешка? Нима с Бернардин са били толкова тъпи, като решиха, че втори отдел или Питър Холанд, чрез базата на церео в Париж, са пропуснали да организират подслушване на телефона му в Пон Роял. Да подкупят или да завърбуват оператори от различните смени на хотелската централа. Ако беше така, то тази тъпота се коренеше в нещо, което бе безспорно. Беше почти невъзможно да се осъществи толкова бързо подслушване на телефон в един сравнително малък хотел, без това да бъде забелязано. Осъществяването му налагаше присъствието на непознат човек в сградата, а срещу евентуалните пръснати подкупи следението обект би противодействал с още по-големи подкупи. Сантос да е поставил подслушватели в стаята с помощта на някоя камериерка. Едва ли? С на чекала не би го разкрила. Особено ако не е спазил договора. Кой? Как? Раздиран от въпроси, той гледаше с ужас и тревога сцената, която се разиграваше на булевард Льофевр. По нареждане на полицията всички, живеещи в сградата, трябва да я опразнят. Думите, идващи от високоговорителя, прокънтяха на улицата. Имате една минута, след което ще предприемем насилствени мерки. Какви насилствени мерки? изпищя мислено Борн. Вие го изпуснахте. Изпуснахте го. Кой? Защо? Вратата над тухлените стъпала от лявата страна на зданието се отвори първа. През нея в потока светлина от прожектора излезе вцепенен от страх мъж. Беше нисък, доста пълен, подолна на риза. Той разпери ръце пред лицето си и отвърна глава от ослепителния лъч. Какво става, господа? извика човекът с треперещ глас. Аз съм просто хлебар, добър хлебар, и не знам нищо за тази улица, освен че найемите са ниски. Това престъпление ли е според полицията? Заповедите ни не са за вас, господине. Не са за мен ли? Пристигате тук цяла армия, плашите съпругата и децата ми, карате ги да мислят, че това са последните им минути на този свят. И заявявате, че ние не ви интересуваме. Що за разсъждение е това? Сред фашисти ли живеем? Побързайте, помисли си Джейсън. За Бога побързайте. Всяка секунда се превръща в минути за чакала, когато бяга, в цял час. Сега се отвори вратата над тухлените стъпала, вдясно от нея се появи монахиня в дълги черни църковни одежди и застана предизвикателно в рамката. «Как смеете?» – извика тя. В деловия и глас не се долавяше и следа от страх. «Време за вечерния, а вие си позволявате да нахлувате така. По-добре щеше да е, ако бяхте поискали опрощение на греховете си», вместо да прекъсвате онези, които се молят на Господа за своите. Добре казано, сестро, отвърна полицейският служител през високоговорителя, явно не останал трогнат от думите на монахинята. Но ние имаме друга информация и с най-голямо уважение настояваме да претърсим дума ви. Ако откажете, ще трябва да изпълним заповедите без уважение. Ние сме сестрите на Магдалена, благотворителки, възкликна монахинята. Това са свещени помещения на жени, посветили себе си на Христа. Уважаваме вашата дейност, сестро, но все пак ще влезем вътре. Ако това, което казвате, е така, аз съм сигурен, че властите ще направят щедро пожертвование за вашето дело. Губите си времето, извика мислено Борн. Той ще избяга. Тогава нека душите ви бъдат прокълнати за този грях. Що ми искате, влизайте, нахлувайте в това свято място. Така ли, сестро? Попита по високоговорителя друг служител. Не мисля, че каноните ви позволяват да осъждате нечии души на вечни мъки с толкова необедително извинение. Тръгвайте, господин инспектор. Под одеждите може би ще намерите бельо, по-подходящо за Фобор. Този глас му беше познат. Това беше Бернардин. Какво беше станало? Нима все пак Бернардин не беше приятел. Беше ли всичко игра, гладко изпълнена от един предател? Ако беше така, тази нощ щеше да има още една смърт. Полицайите от взвода за борба с тероризма, облечени в черни униформи, изтичаха към основата на тухлените стълби с автомати, готови за стрелба. През това време жандармите преградиха булевард Льофевр от север и юг. Червените и сини светлини на патрулните коли продължаваха да премигват, като че ли предупреждаваха всички извън сцената на действието. «Стойте на страна! Може ли да се прибера?» – извика хлебарят. Никой не му отвърна, затова дебелакът се затича и влезе през вратата, като стискаше с ръце панталоните си. Към групата, която се готвеше да нахълта, се присъедини служител в цивилни дрехи. Очевидно водачът на нападението. Той кимна с глава и затича заедно с останалите нагоре по тухлените стъпала и влезе през вратата, отворена от дръската му нахиня. Джейсън остана на мястото си на края на зданието, притиснал тяло към каменната стена. От челото и врата му се лееше пот, а очите му бяха приковани към непонятната сцена, разиграваща се на булеварда. Вече знаеше кой, но защо? Беше ли истина? Беше ли всъщност човекът, на когото Алекс Конклин и самият той така вярваха, още един чифт очи и уши на Господи, не искаше да го повярва. Минаха 10 минути и взводът и неговият водач започнаха да излизат. Няколко души се наведоха и целунаха ръка на истинската или фалшива игуменка. С появата им Борн разбра, че неговите и на Конклин инстинкти не са ги излъгали. Бернардин изрева служителят, докато отиваше към първата патрулна кола. Край с тебе е свършено. Излизай! Да не си посмял да разговаряш някога и с последния наемник от втори отдел, дори с чистача на туалетните. Отлъчен си. Ако имах тази власт, щях да те застрелям. Международен убиец на булевард Льофевр. Приятел на отдела. Агент когато трябва да защитаваме. Някакъв си женски манастир, нещастен кучи сине. Мамка ти, женски манастир. Махай се от колата ми, смрадливо прасе. Махай се, преди да е гръмнал погрешка някой автомат и да ти е разпилял червата по улицата. Бернардин се показа от патрулната кола. Залитна не успя да запази равновесие с нестабилните си крака и се претърколи два пъти по асфалта. Джейсън изчака. Искаше му се да се втурне към приятеля си, но знаеше, че трябва да изчака. Патрулните коли и фургонът заминаха. Борн още не трябваше да се показва. Очите му гледаха тук към Бернардин, тук към предния вход на къщата на Чакала. А това наистина беше неговата къща. Монахинята го беше доказала. Карлос не можеше да се раздели от изгубената си вяра. Постоянно я използваше за прикритие, но тя беше и нещо повече. Много повече. Бернардин се скри с залитане в сенките на една чупка на витрината на отдавна изоставения склад, намиращ се от другата страна на булеварда. Джейсън изкочи от ъгъла и затича по тротуара. Вмъкна се при него и сграбчи ветерана от втори отдел, който се беше облегнал на стъклото и дишаше тежко. Какво стана за Бога? Извика Борн, като подкрепеше Бернардин за двете рамене. Спокойно, Мономии, каза сподавано французинът. Прасето, до което седях, без съмнение политик, който гледа да попадне във вестниците, ме удари с все сила в гърдите, преди да ме изхвърлят от колата. Казах ти, че не познавам всички новаци, които се прикрепват към отдела. И вие имате същите проблеми в Америка. Така че, моля те, не ми чити лекции. Това е последното нещо, което бих направил. Тази е къщата Бернардин. Точно тук, пред нас. Която също така е и Капан. Какво? Потвърдихме го с Алекс. Телефонните номера бяха различни. Разбирам, че не си провел разговора си с Карлос, както ти беше казал. Не съм. Получих адреса и го исках повален. Има ли разлика? Това е къщата. О, това е мястото, където трябваше да отиде твоят господин Симон. И ако той наистина беше господин Симон, щеше да бъде отведен на друга среща. Но ако не се окажеше му Сю Симон, а някой друг, тогава щеше да бъде застрелян и още един труп в преследването на Чакала. Грешиш, настоя Джейсън, като клатеше глава, после заговори тихо и бързо. Може това да е заобиколен път, но все пак накрая му е Карлос. Няма да позволи никому да ме убие, освен самият той. Такава е заповедта му. Както и твоята по отношение на него. Да, аз имам семейство. Той има своята легенда. Моето семейство ми стига, но чакала се чувства във вакуум. За него вече нищо няма значение. Стигнал е до края. Единственият начин да продължи е да навлезе в моята територия. Територията на Дейвид Уеб и да премахне Джейсън Борн. Уеб. Дейвид Уеб. В името на всемогъщия бог, кой е той? Аз, отвърна Борн, усмихнат отчаяно и се облегна до Бернардин на витрината. Страхотно, а? Страхотно, извика бившият служител на втори отдел. Това е фол. Лудост. Направо не е за вярване, но трябва да повярваш. Ти си семейен човек с деца и вършиш такава работа. Алекс не ти ли е казал? Дори да го е направил, съм го помислил за част от играта. Човек приема какво ли не. Възрастният французин погледна по-високия си другар и поклати глава. Наистина ли имаш семейство, от което не желаеш да избягаш? Дори напротив, искам да се върна при него колкото се може по-скоро. Те са единствените хора на земята, които истински ме вълнуват. Но ти си Джейсън Борн, хамелеона убиец. Целият престъпен свят потръпва, щом чуе името ти. О, хайде, това е малко прекалено, особено пък от теб. Въобще не, ти си Борн, вторият след чекала. Не, извика Джейсън, изведнъж забравил за Дейвид Уеб. Той не може да се сравнява с мен. Ще го хвана, ще го убия. Много добре, Моун Оми, много добре, каза успокояващо Бернардин. Какво искаш да направя аз? Джейсън Борн се обърна към витрината, и пое дълбоко дъх няколко пъти. И тогава през мъглите на неяснотата се избистри стратегията на хамелеона. Той се завъртя и погледна през улицата към каменната сграда. Полицията си отиде, каза тихо Борн. Така е, това ми е ясно. А ясно ли ти е, че от другите две здания не се показа никой? А много от прозорците светеха. Какво да ти кажа, бях прекалено заед. Не съм забелязал. Бернардин повдигна вежди, внезапно спомнил си нещо. На прозорците се виждаха лица – няколко лица. И никой не излезе. Съвсем понятно. Полиция. Наоколо препускат въоръжени хора. Най-добре е човек да се скрие, не е ли така? Дори и след като полицията си е отишла заедно с оръжията и патрулните коли. Просто са се върнали към телевизорите и все едно, че нищо не се е случило. Никой не излиза навън да сподели преживяното с съседите. Това е неестествено, Франсуа. Дори не е неестествено, естествено. Било е дирижирано. Какво искаш да кажеш? Как е било дирижирано? Един човек излиза на входа и крещи в светлината на прожектора. Вниманието се привлича към него и така се изпаряват ценните секунди на минутата за предупреждение. После от другата страна се появява една монахиня, наметната с благочестиво възмущение, още изгубени секунди. А това са цели часове за Карлос. Наемният убиец има време да се организира и втори отдел остават с празни ръце. И когато всичко свършва, нещата се връщат към нормалния си ход, една неестествена нормалност. Работата е свършена според предварително съставения план и за това липсва обикновеното любопитство. Никакви хора на улицата. Никаква възбуда. Дори го няма обичайното всеобщо възмущение. Просто хората вътре споделят помежду си. Това не ти ли говори нещо? Бернардин Кимна. Предварително подготвена стратегия, осъществена от професионалисти, каза ветеранът, полеви офицер. Точно така мисля и аз, но ти го забеляза, а аз не, възрази Бернардин. Престани да се държиш вежливо, Джейсън. Толкова време съм бил извън нещата. И сега съм прекалено отпуснат, твърде стар и без въображение. Аз съм същият, каза Борн. Само, че за мен залогът е твърде висок и за това трябва да си наложа да мисля като човека, когато исках да забравя. Сега му си Уебли говори. Предполагам. И докъде стигнахме? до един разлютен хлебар, една гневна монахиня и няколко лица на различни прозорци. При тези обстоятелства резултатът е незначителна печалба за нас, но положението няма да остане дълго същото. Съмнявам се дали ще продължи и до сутринта. Не те разбирам. Карлос ще закрие заведението и то много бързо. Вече няма избор. Някой от преторианската му гвардия е издал местонахождението на парижкия му штаб, и можеш да се обзаложиш на пенсията си ако все още имаш такава, че сега се мъчи трескаво да се сети, кой го е издал. Върни се, извика Бернардин, сграбчи Джейсън за черното яке и го издърпа навътре в прикритието на тъмния склад. Не се показвай, залегни долу. Двамата мъже се хвърлиха на земята и легнаха по очи на напукания тротуар. Лицето на Борн беше до ниската стена под витрината и главата му беше извърната така, че да може да вижда какво става на улицата. Отдясно се появи тъмна кола фургон но тя не беше полицейска. Беше по-лъскава, по-малка, като че ли по-широка, легнала към земята и по-мощна. Единствената и ярка, ослепителна прилика с полицейския автомобил бе прожекторът. Но не, той не беше един, прожекторите бяха два, по един от всяка страна на предното стъкло, като двата лъча се въртяха назад-напред и претърсваха улицата от двете страни на колата. Джейсън взе пистолета от колана си, като знаеше, че Бернардин вече извадил своя от джоба си. Лъчът на левия прожектор се стрелна над телата им. Страхотен си, прошепна Борн. Но как я забеляза? Подвижещите се отражения на лампите в страничните прозорци. Отвърна старият Франсуа. За малко помислих, че се връща бившият ми колега, за да довърши, както се заканваше работата си. Имам предвид да разпиляя червата ми по асфалта. Боже мой, виж! Фургонът мина по край първите две здания и изведнъж свърна към бордюра и спря пред последната сграда. Няма и на стотина метра от склада. Къщата бе най-далечната от тази с телефона на чекала. Веднага, щом колата за кова на място, задната врата се отвори и оттам изкочиха четирима души с автомати. Двама застанаха до автомобила от към страната на улицата, един мина по тротуара и отиде зад фургона. А последният се изправи застрашително край разтворените му врати с МАК-10, готов за стрелба. Мъждива жълтеникава светлина заля площадката над тухлените стъпала. Вратата се отвори и навън излезе мъж с черен шлифер. Спря за малко и огледа булеварда Льо Февр нагоре и надолу. Той ли е? Прошепна Франсуа. Не, освен ако не се е качил на високи токчета и не си е сложил перука. Отвърна Джейсън и бръкна в джоба на якето си. Щом го видя, ще го позная, защото го виждам всеки ден от живота си. Борн извади една от гранатите, които бе взел от Бернардин. Остави пистолета си на земята и провери прекъсвача, като стисна нарязания стоманен овал и подръпна шпилката, за да се увери, че не е ръждясала. Какво по дяволите правиш? попита старият ветеран от Втори отдел. Мъжът горе е само примамка, отвърна Джейсън Смек, монотонен глас. След секунди друг ще заеме мястото му, ще изтича надолу по стъпалата и ще влезе в колата или отпред, или през задните врати. Надявам се да е последното, но няма да има кой знае каква разлика. Ти си луд? Ще те убият. Каква полза ще има семейството ти от трупа ти? Въобще не разсъждаваш, Франсуа. Охраната ще изтича и ще се качи през задните врати, тъй като отпред няма място. Има голяма разлика между това да се качиш в автомобила и да скачаш от него. Най-малкото е по-бавно. Когато последният от тях влезе и се пресегне да затвори тези широки врати, аз ще хвърля гранатата вътре в фургона. И нямам никакво намерение да ставам труп. Ти стой тук. Преди Бернардин да успее да възрази отново, делта от Медуза изпълзя на тротуара на тъмния булевард, разсичен от ярките неподвижни лъчи на прожекторите, които сега осветяваха колата от двете и страни. Всъщност, това беше от полза за Борн. Горещата бяла светлина около фургона сгъстяваше тъмнината извън нея. Като се придвижваше в сенките на складовете, следващи един подир друг, все едно, че си проправяше път през високата трева край делтата на Меконг, към осветение с прожектори двор на затвора, Джейсън продължи да лази бавно напред, използвайки паузите между всяко извръщане на задния пазач. Тогава Борн приковаваше очи в човека горе на тухленото стълбище. Изведнъж се появи друга фигура. Това беше жена с малък куфар в едната ръка и голяма дамска чанта в другата. Тя заговори на мъжа в черния шлифър и вниманието на пазача се насочи към тях двамата. Борн запълзя бавно на лакти и колене които се удряха тихо по паважа, докато стигна най-близката точка до колата, от която можеше да наблюдава сцената на стълбището с минимален риск да бъде забелязан. Видя, че двамата от охраната, които стояха на улицата, непрекъснато примигваха в лъча на ярката светлина и това го успокои. Положението беше толкова чисто, колкото можеше да бъде при тези обстоятелства. Всичко сега бе въпрос на синхрон, на точност и на целия опит, който можеше да повика на помощ останал от времената, които често си спомняше доста неясно и смътно, или пък бяха отминали много отдавна. Сега беше длъжен да си припомни всичко. Инстинктът трябваше да му помогне през неясните мъгли на паметта му. Сега краят на кошмара идваше. Започна се, изведнъж последва особена активност около вратата и навън излезе трета фигура, която се присъедини към другите две. Мъжът бе по-висок от другия, на главата си имаше барета и в ръката си носеше чанта за документи очевидно издаваше нареждания, които засягаха и охраната при задните врати. Човекът изтича през тротуара и новопоявилият се хвърли чантата надолу през тъпалата. Мъжът мушна мигновено автомата под лявата си мишница и хвана с лекота кожената чанта във въздуха. Але звусен, Ноу спартонс. Вите. Извика вторият човек и показа с жест на другите двама на стълбището да тръгнат преди него към колата. Те го послушаха, като мъжът с шлифера се присъедини към охраната при задните врати, а жената придружи този, който издаваше нарежданията. Чакала, беше ли това Карлос? Дали? Влизайте! Тръгваме! Бързо! Фере, бележка на преводача, борно отчаяно се молеше да е той и сигурно беше. Звукът от затварянето на вратата на автомобила от към страната на тротуара бе последван от запалването на мощния двигател. И двете неща бяха сигнал. Останалите трима души от охраната се втурнаха от постовете си към задните врати на колата. Качиха се един по един след мъжа с черния шлифер, като повдигаха крак, хващаха се с ръце за металните рамки и с рязко напъване на мускулите скачаха вътре. Тогава се пресегнаха с две ръце за вътрешните дръжки на вратите. Сега Борни издърпа шпилката на гранатата, скочи на крака и затича към затварящите се врати така, както никога не бе тичал през живота си. Хвърли се, завъртя тялото си във въздуха, приземи се по гръб, като при това хвана лявото крило и хвърли гранатата вътре. Пусковият механизъм остана в ръката му. Трябваше да избухне след 6 секунди. Джейсън застана на колене и затръшна вратата с протегнати ръце. Последва зал под стрелба. И стана неочаквано чудо. Тъй като колата на чекала бе бронирана, бе невъзможно куршумите да излязат навън. Стоманата не бе разкъсана никъде, а само се чуваше глухо думкане, свистенето на рикошетите и писъците на ранените вътре. Ослепително светещата кола се стрелна напред по булевард Льофевр, а Борн скочи и побягна към пустите складове на източната страна на улицата. Бе почти пресякал широкото платно, когато стана невъзможното. Невъзможното! Колата на чекала избухна. Експлозията озари нощното небе на Париж и в този момент от най-близкия ъгъл списъка на гумите се появи кафява лимузина. Прозорците й бяха отворени и през тях се виждаха мъже, стиснали автомати в ръцете си, които сееха куршуми във всички посоки, като стреляха оглушително и безразборно. Джейсън се хвърли в сенките на най-близката чупка във витрините и се сви като ембрион, приемайки не със страх, а с ярост факта, бе може би това бяха последните мигове от живота му. Беше се провалил. Беше провалил Мари и децата. Но нямаше да умре по този начин. Скочи от циментовата площадка с пистолет в ръка. Щеше да убива, да убива. Това беше начинът на Джейсън Борн. И тогава се случи невероятното. Невероятното. Сирена ли беше това? Полицията. Кафявата лимузина се стрелна напред, заобиколи горящите останки от фургона на чакала и изчезна в тъмните улици, точно когато патрулната кола се появи с виещи сирени от противоположната страна на тъмния булевард. Гумите й свириха и тя спря само на метри от пламъците на унищожения автомобил. Вече нищо не разбирам помисли си Джейсън. Там, където преди имаше пет патрулни коли, сега се бе върнала само една. Защо? Но дори и този въпрос беше излишен. Карлос бе разработил стратегия, използваща не една, а седем, може би осем приманки и всички те имаха своите удължения. Всички бяха обречени на ужасна смърт от човека, не надминат в самозащитата. Чакала бе изкочил от капана. Наемният убиец го бе надиграл отново, но не го беше убил. Щеше да има друг ден, Друга нощ. Бернардин, изкръщя служителят на втори отдел, който преди по-малко от 30 минути се бе отказал официално от своя колега. Изкочи от колата и закрещя отново. Бернардин, къде си? Господи, къде си? Върнах се, стари приятелю, защото не можех да те зарежа. Боже мой, ти беше прав. Вече се убеждавам лично в това. Ох, Господи, кажи ми, че си жив. Отговори ми. Но друг е мъртъв. Чуха се думите на Бернардин и мършевата му фигура се появи бавно от към склада, на около 70 метра на север от Борн. Може би постъпих прибързано. Извика служителят. Затича се към стария човек и го прегърна. От патрулната кола излязоха останалите полицаи с автомати, вдигнати пред лицата им, и обкръжиха горящия фургон, но на значително разстояние от него. Обадих се на нашите хора по радиото да тръгнат насам, добави служителят. Повярвай ми, стари приятелю, Върнах се, защото въпреки гнева си не можех да те оставя. Теп, моя стар другар. Нямах никаква представа, че онова прасе от вестника наистина се е нахвърлило върху теб и те е ударило. Що ми го каза, аз го изхвърлих от колата. Върнах се, нали виждаш. Но, боже мой, въобще не очаквах нещо подобно. Ужасно и е каза ветеранът на втори отдел, като при това стрелкаше поглед по булеварда и се оглеждаше. Обърна особено внимание на множеството изплашени, напрегнати лица на прозорците на трите камени изгради. С взривяването на фургона и изчезването на кафявата кола сценарият се бе пръснал като сапунен мехур. Слугите бяха останали без своя водач и бяха изпълнени с тревога. Грешката не е само твоя, стари ми приятелю, продължи той и в гласа му се долавяше извинение. Посочих ви грешно здание. Аха! Извика сътрудникът на втори отдел с лекото тържество на самоуправданието в гласа му. Грешно здание значи, тази грешка все пак има значение за последствията, нали, Франсуа? Те щяха да са значително по-леки, ако не ме беше зарязал така прибързано, както самият ти съвсем уместно спомена. Вместо да ме послушаш като човек с голям опит, ти нареди да ме изхвърлят от колата, за да стана, щом си заминахте, свидетел на този ужас. Ние следвахме твоите заповеди, претърсихме сградата, но грешната сграда. Ако бяхте останали обаче, само за едно кратко съвещание, всичко това можеше да бъде избягнато, а един мой другар щеше да бъде жив. Ще трябва да включа този извод в доклада си. Моля те, стари приятелю, прекъсна го сътрудникът. Хайде да разсъдим заедно в името на доброто на отдела. Този път причината за прекъсването бе пискливата поява на една пожарна. Бернардин вдигна ръка и отведе бившия си протестиращ колега на отсрещния тротуар на булеварда, уж за да се махнат от пътя на пожарникарите, а всъщност за да може да чуе Джейсън Борн разговора им щом дойдат нашите хора. Продължи сътрудникът на втори отдел с все по-властен глас. Ще изпразним сградите и ще задържим всички, живеещи в тях, за основен разпит. Боже мой, възкликна Бернардин. Не само, че си а ами си глупав. Какво? Сигурно си видял лимузината, кафявата лимузина? Да, разбира се, шофьорът каза, че избягала. И това ли е всичко, което ти каза? Ами фургонът гореше. И бях толкова заед да викам подкрепление по радиото погледни разбитите стъкла. Заповяда Франсуа и посочи към складовете в страни от мястото, където се криеше Борн. Погледни дубките по тротуара и улицата. Стрелба, стари ми дружи. И тези, които стреляха, избягаха, убедени, че са ме убили. Не казвай нищо и не прави нищо. Остави тези хора на мира. Говориш неясно. А ти се държиш като глупак. Ако има и най-слаба вероятност да бъде наредено поради някаква причина дори на един от тези убийци да се върне тук, не трябва нищо да му попречи. Изпрати хора във всяка къща, за да попитат дали всичко е наред, и да обяснят, че според властите ужасните събития на булевардът са от криминално естество и че вече всичко е минало. Но дали е истина, това е което искаме те да си помислят. В улицата се втурна линейка, последвана от още две патрулни коли, като всички бяха включили сирените си на максимална мощност. На двата ъгъла на пресечката с улица, далесия се бяха струпали живеещите в околните сгради. Много от тях бяха намъкнали набързо някакви дрехи, а други бяха с нощното си облекло, протрити халати за баня и изтъркани пантофи. Дай време на тълпата да задоволи нездравото си любопитство, продължи Бернардин. А после прати хора да я е разпръснат. Изчакай да мине час и след като приключи работата по разчистването на останките от фургона и талата бъдат откарани, нареди на всички, с изключение на един човек, да се върнат в участъка. Този, който остане, ще дежури тук, докато приключи разчистването. Освен това, трябва да му бъде наредено да не пречи на никого, който иска да напусне сградите. Ясно ли е? Нито думичка. Каза, че може някой да се е скрил. Знам какво казах натърти бившият консултант на втори отдел. Това не променя нищо. Значи ти ще останеш тук. Да, ще обикалям бавно и незабележимо и с района. Разбирам. А какво ще стане с полицейския доклад? С моя доклад. Можеш да изложиш част от истината, но разбира се, не всичката. Била ти е подадена информация. Името на информатора не можеш да посочиш, че точно в определения час щяло да се случи нещо, свързано с подразделението на отдела за борба с наркотиците. Поел си начало на един полицейски контингент и не си намерил нищо, но скоро след това твоите високопрофесионални инстинкти са те накарали да се върнеш обратно на мястото. За жалост, било е твърде късно и ти не си успял да предотвратиш касапницата. Може дори да бъда похвален, каза сътрудникът и изведнъж се намръщи. А твоят доклад? попита тихо той. Ще помислим дали въобще е необходимо да го правя, нали? Отвърна възстановеният на длъжност консултант на втори отдел. Медицинският екип зави телата на жертвите и ги качи в линейката. През това време аварийната кола вдигна в огромния си контейнер това, което бе останало от взривения фургон. Почистиха платното, като няколко души отбелязаха, че не би трябвало да се стараят толкова, иначе никой няма да може да познае булеварда. След четвърт час работата беше привършена. Аварийната кола тръгна, а самотният патрулиращ се присъедини към екипа и за да го оставят при най-близкия полицейски телефон след няколко пресечки. Бе минал 4 часа сутринта и скоро зората щеше да обагри небето над Париж, преди да започне шумният човешки карнавал. Вече единствените признаци на живот на булевард Льо бяха петте светещи прозореца в редицата от каменни сгради, контролирани от Карлос Чекала. В стаите зад тях имаше мъже и жени, на които не бе позволено да спят. Те трябваше да работят за своя монсеньор. Борн седна на тротуара, протегна крака и опря гръб на вътрешната стена на склада, намиращ се срещу сградата, където изплашеният, но свадлив хлебар и дръската му нахиня се бяха изправили срещу полицията. Бернардин се намираше в подобно място на около стотина метра по-надолу, точно срещу първата сграда, където безпряла колата на за обречения си на смърт това. Имаха твърда оговорка. Джейсън щеше да проследи и отвлече с сила лицето, което първо излезеше от която и да е сграда. Ветеранът на втори отдел щеше да последва човека, който щеше да излезе втори, и щеше да разбере къде отива, но без да установява какъвто и да било контакт. Борн смяташе, че или хлебарят, или монахинята щяха да бъдат свърската на убиеца. Затова си се избра северния край на редицата от здание. Той бе отчасти прав, но не бе очаквал затруднения от страна на персонала и превозните средства. В 5 часа и 17 минути от южната страна на зданията се зададоха два велосипеда, карани от монахини в пълни църковни одеяния и бели шапки. Те спряха пред къщата, за която се предполагаше, че трябва да е местонахождението на сестрите на Магдалена. И извъннаха с приглушените звънчета на кормилата. Вратата се отвори и от нея се показаха още три монахини, всяка с велосипед. Те слязоха по тухлените стъпала и се присъединиха към своите сестри благотворителки. Монтираха внимателно седалките и процесията тръгна по улицата. Единственият успокоителен факт за Джейсън бе, че възмутената монахиня на Карлос остана най-отзад. Без да знае какво точно ще се случи, но твърдо убеден, че нещо трябва да се случи. Борни скочи от скривалището си и се затича през тъмния булевард. Щом доближи сенките на празния парцел до къщата на чекала, се отвори друга врата. Джейсън коленичи и видя, как дебелият сприха в хлебар се спусна по тухлените стъпала като птица и пое на юг. Дойде редът и на Бернардин, помисли Борн. Изправи се и затича след процесията от монахините на колела. Уличното движение в Париж е една неизчерпаема загадка, независимо от часа на деня или нощта. Освен това, то подсигуряваше правдиви извинения за онзи, който желаеше да подрани или закъснее, да пристигне точно където трябва или обратното. Казано накратко, в увлечените в унищожителната си необозданост парижани зад воланите почти липсваха следи от цивилизованост. Може би в това отношение ги надминаваха само техните колеги от Рим и Атина. Същото въжеше и за сестрите на Магдалена и особено за досадната игуменка, която се държеше като квачка и караше сама най-отзад. При пресечката с Рюлёкорп в Монпарна с колона от камиони с продукти и попречи да продължи с религиозните си колешки. Тя им махна весело с ръка и свърна рязко в една тясна, странична улица, като изведнъж завъртя педалите по-бързо. Борн, който усещаше как пулсира раната на врата му, получена на остров Транкуилити, не усили крачка. Не беше необходимо. Върху зданието в началото на улицата имаше знак с бели букви, на който пишеше импас. Улица без изход. Той видя велосипеда, привързан към незапалена улична лампа и зачака в тъмнината на един вход на не повече от 5-6 метра в страни. Вдигна ръка и опипа топлата, влажна превръзка около врата си. Кървенето бе слабо. Имаше късмет. Навярно се бе разкъсал само един шеф. Ох, Господи, краката му бяха толкова уморени. Не е уморени, не беше точно казано. Усещаше болка, която идваше от мускулите, не натоварвани дълго време, а сега изведнъж пресилени. Ритмичното ходене и бяганията не бяха достатъчна подготовка за кляканията, тичането на зигзаг или внезапните спирания и тръгвания. Облегна се на каменната стена с очи, приковани в колелото, като дишаше тежко и се опитваше да пренебрегне мисълта, която се връщаше с бесяващо постоянство в главата му. Само преди няколко години той никога нямаше да забележи тази болка в краката. Просто нямаше да я има. Звукът от свалянето на резен наруши предутринната тишина в тясната улица. Той бе последван от бързо изкърцване на тежката врата на входа, пред който се намираше заключеният велосипед. Залепил гръб до стената. Джейсън извади пистолета от колана си и видя как жената в дрехи на монахиня забърза към стълба с лампата. Тя се помъчи непохватно да пъхне на оскъдната светлина ключа в катинара. Борн слезе от тротуара и тръгна тихо и бързо напред. «Ще закъснеете за ранната литургия», каза той. Жената се завъртя, ключът падна на земята и тя мушна дясната си ръка между гънките на дрехата си. Джейсън се хвърли, сграбчи ръката и с лявата си ръка, а с дясната свали голямата бяла шапка. При вида на лицето, което се показа пред него, той ахна. Боже мой, прошепна. Това сте вие. 27. Аз ви познавам. Извика Борн. Париж. Преди години името ви е Лавие. Жаклин Лавие. Притежавахте един от онези магазини за дрехи. Лекласик, Сент-Оноре, скривалището на Карлос във Обор. Намерих ви в изповедалнята на Нолисюр Сен. Помислих, че сте мъртва. Острото, сбръчкано лице на жената на средна възраст бе изкривено от ярост. Тя се опита да се измъкне. Но щом се извъртя, Джейсън пристъпи в страни, повлече я в кръг и я залепи за стената, като притисна гърлото и с лявата си ръка. Но вие не сте била мъртва. Била сте част от капана, който се провали при лувара. Грешите, каза жената сподавено. Големите и зелени очи бяха изпъкнали. Не съм тази, за която ме мислите. Вие сте Лавие, кралицата на Фобор, единствената връзка към жената на Чекала, съпругата на генерала. Не ми разправяйте, че греша. Проследих ви двете до Ноли, до онази църква с биещите камбани и пръснатите навсякъде свещеници, един от които беше Карлос. Само след минута неговата курва излезе навън, но не и вие. Тя си тръгна забързано, затова изтичах вътре, описах ви на един стар свещеник, ако наистина е бил такъв. И той ми каза, че сте във втората изповедални отляво. Отидох там, дръпнах завесата и вие бяхте вътре. Мъртва. Отново ви казвам, грешите. Жената вече не се съпротивляваше. Беше безсмислено. Остана неподвижна, без да помръдва, като че ли смяташе, че така ще и бъде разрешено да говори. Ще ме изслушате ли? Попита, тя са затруднени. Тъй като Джейсън все още притискаше гърлото й. Хич не си го мислете. Отвърна Борн. Ще тръгнете от тук с мен. Като че ли сте много отпаднала. Непознат мъж помага на една сестра на милосърдието. Почти сте готова да припаднете. На вашата възраст това не е нещо необичайно, нали? Почакайте. Много сте закъсняла. Трябва да поговорим. Ще го направим. Джейсън я пусна и моментално стовари едновременно и двете си ръце върху плещите на жената в основата на врата. Тя припадна. Борния подхвана и я изнесе от тясната улица. Светлината на зората започваше да осветява небето и няколко ранобудни души, сред които един млад бегач по къси гъщета се приближиха към човека с монахинята. Почти два дни без жена ми край болните ни деца, без да мигне заговори умолително Хамелеона. Моля ви, ще може ли някой от вас да повика такси, за да я върна в манастира и в 19-ти район? Разбира се, извика младият бегач. На Рюдио Север има денонощна стоянка. А аз съм много бърз. Вие сте истинска находка. Мусю, каза Джейсън с благодарност, но веднага усети неприязан от към твърде младия и прекалено вдъхващ доверие човек. Таксито пристигна след 6 минути. Младежът беше в него. Казах на шофьора, че имате пари, каза той, докато слизаше. Надявам се, че е така. Разбира се. Благодаря ви. Разкажете на сестрата за постъпката ми, допълни бегачът, като помагаше внимателно на Борн да внесе жената на задната седалка. Ще имам нужда от положително досие, когато му дойде времето. Надявам се, че нямате някакви неприятности, каза Джейсън и също опита да се усмихне на младежа. Изобщо, представям моята фирма в маратона. Голямото дете започна да тича на място. Благодаря ви още веднъж. Пожелавам ви да спечелите следващия. Кажете на сестрата да се моли за мен. Извика атлетът и се понесе. Болонският лес, каза Борн на шофьора, след като затвори вратата. Болонският лес ли? Този глупак, дето си пречиства дробовете, ми каза, че било спешен случай. Трябвало да заведете монахинята в болница. Какво да ви кажа? Тя прекали звиното. Болонският лес. Отново повтори шофьорът и кимна с глава. Нека се поразходи, за да й мине. Имам втора братовчетка в Льонския манастир. Излиза оттам за седмица и се насмуква до козирката. Кой би могъл да я опрекне? Постепенно до пейката на покритата с чакъл пътека в гората започнаха да достигат все повече лъчи на ранното слънце. Жената на средна възраст, в църковни одежди, започна да поклаща глава. «Как сте, сестро?» – попита Джейсън, седнал край пленничката си. «Имам чувството, че през мен е минал танк», – отвърна монахинята, като премигваше и поемаше дълбоко въздух с отворена уста. Минимум танк. Подозирам, че знаете за танковете много повече, отколкото за един фургон на сестри на Магдалена. Напълно вярно, съгласи се жената. Не се затруднявайте да търсите пистолета си, каза Борн. Свали го от твърде скъпия ви колан под одеждите ви. Радвам се, че сте оценили стойността му. Той е част от онова, за което трябва да говорим. И тъй като не се намирам в полицейски участък, Предполагам, че сте изпълнили молбата ми да поговорим. Само ако това, което ще ми кажете, е свързано с целта ми. Предполагам, че ме разбирате. Така е, ще видите. Аз се провалих. Бях отвлечена. Не съм на мястото, където би трябвало да бъда, и което и време да е, светлината ми казва, че съм твърде закъсняла, за да бъдат приети извиненията ми. Освен това, колелото ми или е изчезнало, или все още стои до стълба, вързано с веригата. Не съм го взел. Тогава сме несвършено. Защото сте изчезнала и не сте там, където трябваше да бъдете. Точно така. Вие сте Лавие. Това е истина. Аз съм Доминик Лавие, сестра на Жаклин. Разликата във възрастта ни е съвсем малка и още от деца си приличахме силно. И вие не грешите за Ноли Сюрсен и за онова, което сте видели там. Сестра ми беше убита, защото наруши едно основно правило – извърши смъртен грях, ако предпочитате. Паникоса се и ви заведе до жената на Карлос, неговата най-скъпа и полезна тайна. Завела е мен. Вие знаете кой съм? Цял Париж. Париж на чакала знае за вас, Мусио Борн. Не как изглеждате, уверявам ви в това. Но знаят, че сте тук и че търсвате чакала. И вие сте част от този Париж. Да, мили Божията, той е убил сестра ви. Знам прекрасно това. И все пак работите за него. Има случаи, когато възможностите за избор на човека са силно ограничени. Да кажем, че са само две да живее или да умре. Допреди 6 години, когато Лек Ласик смени собственика си, магазинът бе особено важен за монсеньора. Аз заех мястото на Жаки. Просто така. Не беше трудно. Бях по-млада и, което е по-важно, изглеждах по-млада. За малко лицето на Лавия се промени от замислената й усмивка. Сестра ми все твърдеше, че причината е в средиземноморския въздух. Но козметичната хирургия е нещо общоприето в света на висшата мода. Предположи се, че Жаки е отишла до Швейцария за премахване на бръчките и... Аз се върнах вместо нея в Париж след 8 седмици подготовка. Как сте могли, след като сте знаели всичко, как по дяволите сте могли? В началото не знаех онова, което научих по-късно, а тогава то вече нямаше значение. По това време бях изправена пред избора, за който ви споменах – да живея или да умра. И влязохте в смъртоносната игра съвсем безгрижно, несъзнателно. Бях въвеждана несъзнателно в нея, обучаваха ме бавно, парче по парче. В началото ми казаха, че Жаклин е загинала при злополука с лодка заедно с поредния си любовник и че получавам изключително добри пари, ако заема нейното място. Лекласик бе нещо много повече от един великолепен салон. Много повече. Съгласи се Джейсън, като я прекъсна. Той беше хранилището на най-секретните френски секретни и разузнавателни тайни, предавани на чакала от неговата жена съпругата на един виден генерал. Не знаех за това, докато генералът не я уби. Мисля, че името му беше Вилие. Точно така. Джейсън погледна над пътеката към все още тъмните води на едно езерце, по повърхността на което плуваха бели лилии, и в съзнанието му се върнаха картини от миналото. Аз го намерих, по-точно ги намерих. Вилие седеше на стол, с висока облегалка, с пистолет в ръка, а съпругата му лежеше на леглото. Гола, мъртва. Той възнамеряваше да се застреля. Каза, че това била подходяща екзекуция за един изменник, заслепен в себеотдейността си към съпругата си и станал предател на любимата си страна. Убеди го, че има и друг изход и почти успях. Това стана преди 13 години. В една странна къща на 71-а улица в Нью-Йорк. Не знам какво се е случило в Нью-Йорк, но генерал Вилие бе оставил указание това, което се бе разиграло в Париж, да стане обществено достояние след смъртта му. Щом той умря, и истината стана известна, разбрах, че Карлос обезумял от ярост и убил няколко високопоставени военни, само защото били генерали. Всичко това е стара история. Прекъсна я рязко Борн. Сега сме 13 години по-късно. Какво ще правим? Не знам, Мусю. Нямам никакъв избор, нали? Предполагам, че един от вас двамата ще ме убие. Може и да не е така. Помогнете ми да го намеря и ще се освободите и от двама ни. Ще се върнете на Средиземно море, и ще заживеете спокойно. Дори няма да ви се наложи да изчезнете, той като Карлос ще бъде мъртъв и не би могъл да ви намери. Просто ще се върнете там, откъдето сте дошли, след толкова ползотворно прекарани години в Париж. Да, разбирам ви. Ползата от вас ли ще дойде? Да, ясно. Това ли сте предложили и на Сантос? Ползотворно изчезване. Джейсън се почувства, като че ли някой го бе ударил през лицето. Погледна пленничката си. Значи все пак е бил Сантос, каза меко той. Булевард Льофевр е бил капан. Господи, бива си го. Той е мъртъв. Сърцето на войника е изчистено и затворено. Какво? Борн погледна отново смаяно лъвие. Такава ли е била наградата му за това, че ме изтиска? Не е за това, че предаде Карлос. Не разбирам. Монсеньорът има очи навсякъде, сигурна съм, че не сте изненадан. Бе забелязано, че Сантос, абсолютният отшелник изпрати няколко тежки кашона с основния си доставчик на храни и вчера сутринта не подряза и не напоиска по ценната си градина един летен ритуал. Така предсказуем, както и слънцето. В склада на доставчика му беше пратен човек, който отвори кашоните. Книги вметна тихо Джейсън. Оставени на съхранение, докато пристигнат нови указания, допълни Доминик Лави. Заминаването на Сантос е трябвало да бъде бързо и тайно и Карлос е разбрал, че никой в Москва не е давал никакъв телефонен номер. Моля, нищо. Какъв човек беше Сантос? Никога не съм го познавала, дори не съм го виждала. Само съм чувала слухове от прислугата, които не бяха кой знае колко. Няма ми време за много. Какви бяха те? Казват, че е кубинец, взел участие в революцията на Фидел и че е задълбочен мислител. Бил е студент по право заедно с Кастро и някога е бил голям атлет. После, както при всички революции, вътрешните борби провалили победите. Фидел изпитвал завист към някои водачи, особено към Че Гевара и човека, когато познавате като Сантос. Когато Кастро станал много важен, тези двамата били още по-важни от него и Фидел не могъл да понесе съперничеството. Че бил изпратен с мисия, която му коствала живота. А срещу Сантос били повдигнати измислени обвинения в контрреволюционна дейност. Оставал част до екзекуцията му, когато в затвора нахлул Карлос със своите хора и го отвлякал. Отвлекли ги, без съмнение, преоблечени като свещеници. Без съмнение. Църквата с всичките си средновековни безумия удържала веднъж победа в Куба. В гласа ви има горчивина. Аз съм жена, а папата не е. Той е само средновековен. И така Сантос обединил усилията си с тези на Карлос, двама разочаровани марксисти, преследващи личната си кауза. Това не ми е ясно. Мусю, но ако правилно ви разбирам, въображението е черта на изключителния Карлос, а горчивото разочарование е съдбата на Сантос. Той е дължал живота си на чакала, така че, защо да не му го подчини, какво друго му оставало? Докато не дойдохте вие, това ми стига. Благодаря. Просто исках да попълня някои дубки. Дубки? Неща, които не знам. Какво ще правим сега, Мусю Борн? Не беше ли това първият ви въпрос? Какво искате да правим, мадам Лавие? Знам, че не искам да умра. И аз не съм мадам Лавия в смисъл на семейно положение. Ограниченията на брака никога не са ме привличали, а предимствата му са ми се стрували ненужни. Години наред бях високоплатена проститутка на повикване в Монте Карло, Ница и Капфера, докато лицето и тялото не ми изневериха. Все пак, останаха ми някои приятели и любовници от старите времена, които се грижеха за мен в името на предишната дружба. Повечето от тях са мъртви, за жалост. Мисля, че казахте, че са ви плащали щедро за това, че сте приели личността на сестра си. О, вярно е, и в известна степен продължава да е така. Все още съм много ценна. Движа се сред елита на Париж, който е пълен с клюки. А това често се оказва полезно. Имам красив апартамент на Авеню Монтен. Старинни вещи, изящни картини, прислуга, текущи сметки, всичко, което се очаква да има една жена била някога в висшата мода, за да може да остане в средите, в които все още се движи. И пари. Всеки месец в банката ми постъпват 80 000 франка от Женева. Повече от достатъчно, за да плащам разходите си. Защото, разбирате ли, трябва аз да плащам. Никой друг не може да го направи. Значи имате пари. Не, мусю. Имам стил на живот, а не пари. Такъв е методът на чакала. С изключение на старците, той плаща само за това, което получава като непосредствено обслужване. Ако парите от Женева не пристигат в банката ми на 10-то число всеки месец, ще бъде изхвърлена в разстояние на 30 дни. Но стигнали се до там Карлос да реши да се освободи от мен, няма да имам никаква нужда от тези пари. С мен ще бъде свършено, както е, несъмнено, в момента. Ако се върна в апартамента си на Монтен, аз никога няма да изляза от него както сестра ми не е излязла от онази църква в Ноли Сюрсен. Поне не жива. Обедена ли сте в това? Разбира се, от мястото, където оставих велосипеда си, получих инструкции от един от старците. Нарежданията бяха ясни и трябваше да бъдат изпълнени точно. След 20 минути трябваше да се срещна в пекарна на Сен-Жермен с една жена, която познавам. Там щяхме да си разменим дрехите. Тя трябваше да тръгне към мисията на Магдалена, а аз имах среща с куриер от Атина в една стая в хотел Тремуел. Мисията на Магдалена. Искате да кажете, че онези жени на велосипедите са истински монахини. Дали тържествено обед за целомъдрие и нищета, мусю. Аз съм и гуменка на манастира в Сен Мало, която често ги навестява. А жената от пекарната, тя криво отправи е път от време на време, но е изключителен администратор. Господи, каза тихо Борн, той често е на устните ми. Разбирате ли колко е безнадежно положението ми, не съм сигурен. Тогава съм принудена да се запитам дали наистина сте хамелеона. Не отидох в пекарната. Срещата с гръцкия куриер не се състоя. Къде съм била? Забавили сте се. Скъсала се е варигата на велосипеда. Блъснал ви е леко един от онези камиони на Рюле Курп. По дяволите, била сте нападната. Има ли значение колко време е минало откакто припаднах с ваша помощ? Джейсън погледна часовника си. Вече се виждаше ясно на ярката утринна светлина. Мисля, че е малко повече от час, може би час и половина. Час и половина, попита Лавия натъртено. И какво от това? Защо не съм се обадила в такъв случай нито в пекарната, нито в хотел Тремуал? Имало е осложнение. Не, това е лесно да се провери, добави Борн и поклати глава. Тогава зелените очи на Лавия срещнаха неговите. Тогава мусиу, булевард Льофевър, отвърна бавно и меко Джейсън. Капанът, аз обърнах неговия, след три часа той обърна моя. Тогава аз разбих стратегията му и ви отвлякох. Точно така. Бившата проститутка от Монте Карло Кимна. И той няма начин да разбере какво се е случило, докато сме били заедно. Следователно, аз съм белязана за екзекуция. Пионката ще бъде премахната. Защото тя е просто само една пионка. Не може да каже нищо съществено на властите. Никога не е виждала чакала. Може само да повтаря слуховете, стигнали до подчинените на най-низко ниво. Никога ли не сте го виждала? Може и да съм, но без да знам. Из цял Париж вървят слухове. Според едни той е с кожа на латиноамериканец, според други е с черни очи и тъмни мустаци. Знаеш ли, това наистина е Карлос. Колко често съм чувала тази фраза. Но нито един човек не е дошъл и не ми е казал аз съм този, който прави животът ти приятен. Остаряваща, елегантна проститутко, просто докладвам на старците, които от време на време ми предават информацията, която ми е необходима, като например с нощи на булевард Льофевр. Разбирам, Борн стана, протегна се и погледна пленничката си. Мога да ви измъкна. От Париж, от Европа. Извън обсега на Карлос. Искате ли? Толкова силно, колкото и Сантос. Отвърна Лавие, като го гледаше умоляващо. Сохота ще прехвърля верността си от него към вас. Защо? Защото той е стар и спосивяло лице и не може да се сравнява с вас. Вие ми предлагате живот. Той ми предлага смърт. В такъв случай решението ви е разумно, каза Джейсън, усмихнат напрегнато, но топло. Имате ли пари? Имам предвид в себе си. Монахините са дали обед да живеят в нищета, Мусю. Отвърна Доминик Лавие и също се усмихна. Всъщност имам няколко стотин франка. Защо? Не са достатъчни, продължи Борн, бръкна в джоба си и извади голяма пачка банкноти. Ето ви 3000, каза той и подаде парите. Купете си от някъде някакви дрехи и наймете стаяв. Морис на Рюдюри Воли. Под какво име? Кое ви харесва? Например, Бриел. Един красив крайморски град. Защо не? Изчакайте 10 минути за да изляза от тук и след това тръгнете. Ще се видим в Морис по обяд. Ще ви чакам с цялото си сърце Джейсън Борн. Нека забравим това име. Хамелеона излезе от Болонския лес и отиде до най-близката стоянка за таксита. След няколко минути един възтрогнат шофьор при естоте Франка, за да остане на място на края на опашката от три коли, а неговият пътник залегна на задната седалка и зачака да чуе необходимите думи. Монахинята излиза Мусю, извика шофьорът. Влиза в първото такси. Последвайте я, каза Джейсън и се изправи. На Авеню Виктор Юго таксито на Лавия на Мали и спря пред едно от малките парижки отклонения от традицията. Открит телефонен автомат с пластмасово кубе. Спрете тук. Нареди Борн и слезе в мига, в който шофьорът закова колата до бордюра. Като накуцваше, хамелеона закрачи бързо и тихо, точно зад гърба на развълнуваната монахиня, която не го виждаше. Застанал на няколко крачки зад нея, той чуваше ясно какво говори тя по телефона. Морис изкръщя жената в слушалката. Името е Бриел. Ще бъде там по обяд. Да, да, ще се отбие в апартамента си, ще се преоблека и ще бъда там след час. Лави окачи телефона, обърна се и яхна, като видя Джейсън. Не, извика тя. Опасявам се, че да, каза Борн. С моето такси ли ще продължим или с вашето? Той е стар и спосивяло лице. Това бяха думите ви, Доминик. Доста точно описание за човек, който никога не е виждал Карлос. Бернардин излезе в бесен от Пон Роял, заедно с портиера, който го бе повикал. «Това е абсурд!» – извика той, докато отиваше към таксито. «Не, не е, поправи се!» – щом погледна вътре. «То е просто лудост!» «Влизай!» – каза Джейсън, седнал от другата страна на жената, облечена в одеяние на монахиня. Франсуа го послуша и влезе в колата, загледан в черните дрехи, бялата заострена шапка и бледото лице на религиозната жена между тях. Запознай се с един от най-талантливите изпълнители на Чакала, продължи Борн. Би могла да направи цяло състояние във вашето си намаверите, повярвай ми. Не съм кой знае колко набожен, но се надявам, че не си допуснал грешка. Като мен, или по-скоро като нас, с онова прасе хлебаря. Защо? Ами защото е хлебар. Това е. Едва не хвърлих граната в пещите му, но нито един френски хлебар не би могъл да се моли като него. Възможно и каза Джейсън. Нелогичната логика на Карлос – не помня кой го беше казал, може да съм бил и аз. Таксито зави и влезе в Рюдюбак. Отиваме в Мурис, добави Борн. Сигурен съм, че има някаква причина. Заяви Бернардин, като продължаваше да гледа загадъчното безизразно лице на Доминик Лави. Искам да кажа, след като тази мила стара, дама не казва нищо. Не съм стара, извика жената разпалено. Разбира се, скъпа, съгласи се ветеранът от втори отдел. Само по-желана в годините на зрелостта си защо отиваме в Мурис? Това е последният капан на чакала за мен, отвърна Борн. С любезното съдействие на тук, намиращата се сестра на Магдалена. Той очаква да съм там и аз ще бъда. Ще се обадя във втори отдел. Благодарение на един оплашен бюрократ, те ще са готови да направят всичко, което поискам. Не бива да се излагаш на опасност, приятелю. Не искам да те обидя, Франсуа, но самия ти каза, че вече не познаваш всички хора, които работят там. Не мога да си позволя да изтече информация. Биха могли да го предупредят. Позволете ми да ви помогна. Тихият глас на Лавия наруши бученето от уличното движение отвън, подобно на първото изтъргване на Трион. Мога да ви помогна. Вече слушах за вашата помощ, госпожо, и тя ме водеше към собствената ми гибел. Не, благодаря. Това беше преди, не сега. Би трябвало да е очевидно за вас, че сега положението ми наистина е безнадежно. Дали не съм чувал скоро тези думи? Не, не сте. Защото току-що прибавих думата сега. За Бога поставете се на мое място. Не претендирам, че разбирам всичко, но този дърт скитник до мен спомена съвсем нехайно, че може да повика онези от втори отдел. От втори Мусю Борн. За някои това е ни повече, ни по-малко от френското гестапо. Дори ако оцелея, ще бъда белязана от този омразен клон на властта. Без съмнение ще бъда изпратена в някоя ужасна наказателна колония на другия край на света. О, чувала съм какви ли не истории за втори отдел. Наистина ли? Каза Бернардин. А аз не съм. Определено звучи страхотно. Колко чудесно. Освен това, продължи Лавия и дръпна заострената шапка от главата си. Жест, който накара шофьора, гледащ към нея в огледалото за обратно виждане, да повдигне вежди. Без мен, без моето присъствие в Морис, облечена в съвършено различни дрехи. Карлос няма дори да приближи Рюдюри Воли. Бернардин потупа жената по рамото, вдигна показалец на устните си и кимна към предната седалка. Човекът, с когото искате да разговаряте, няма да бъде там, добави бързо Доминик. Праве, е, каза Борн, приведе се напред и последна към ветерана на втори отдел през Лавие. При това тя има апартамент на Монтен, където трябва да се преоблече и никой от нас не може да се качи с нея. Това вече е проблем, нали? Отвърна Бернардин. Няма как да следим телефона и от улицата. Глупаци, аз нямам никакъв друг избор, освен да ви сътруднича. Не можете ли да го разберете? При първа възможност този старец до мен ще даде името ми на втори. А както знае прословутият Джейсън Борн, на преден план излизат веднага няколко съществени въпроса. Един от тях постави още моята сестра кой е Джейсън Борн? Действителна личност ли е или не? Дали убиецът от Азия не е измама за блуда? Една вечер тя ми се обади в Ница, след като бе изпила доста коняк. Една вечер, която може би си спомняте, му сюха мелион. Заплашили сте я в някакъв ужасно скъп ресторант извън Париж от името на силни, неназовани от вас хора. Спомням си, прекъсна я ледено Борн. Вечеряхме, аз я заплаших и тя наистина беше стресната. Отиде до дамската туалетна, плати на някого да се обади по телефона и трябваше да избягам оттам. След кратко мълчание Бернардин заговори. И сега втори се е обединил с онези силни, неназовани хора. Доминик Лавия е поклати глава няколко пъти и снижи глас. Не, господа, аз съм човек, който оцелява и не се бори при такова неравенство в силите. Бернардин помълча и след малко каза. Какъв е адресът ви на Авеню Монтен? Ще го кажа на шофьора, но преди да го направя, искам добре да ме разберете, мадам. Ако ни излъжете, ще ви сполетят всички действителни ужаси на втори отдел. Мари седеше край масичката на колелца в малкия си апартамент в Морис и четеше вестници. Вниманието й постоянно се отвичеше, не можеше да се съсредоточи. Беше обиколила пет кафенета, които бяха посещавали често с Дейвид преди много години и се бе върнала в хотела малко след полунощ. Не можа да заспи от тревога, но накрая около 4 и нещо сутринта изтощението взе връх. Потъна в сън с запалена нощна лампа. Светлината я събуди 6 часа по-късно. Това бе най-дългата и почивка от онази първа нощ на остров Транкуилити, който беше за нея вече като далечен спомен. С изключение на съвсем реалната болка от раздялата с децата. Не мисли за тях толкова е мъчително. Мисли за Дейвид. Не, мисли за Джейсън Борн. Къде е той? Съсредоточи се, остави парижкия трибюн, наля си трета чашка кафе и погледна през френския прозорец който водеше към малък балкон, гледащ към Рюдю Риволи. Обезпокои се, че доскоро слънчевото утро се бе превърнало в сив, мрачен ден. Скоро щеше да завали и това щеше да затрудни още повече търсенето из улиците. Отпи примирено от кафето и остави изящната чашка и изящната чинийка. Съжаляваше, че това не бе една от простите керамични чаши, предпочитани от нея и Дейвид в тяхната непретенциозна провинциална кухня в Мейн. Боже, щяха ли да се върнат отново там, не мисли за такива неща. Съсредоточи се. Изключено. Взе трибюн и го запрелиства безцелно, като виждаше само отделни думи. Не следеше изреченията, само думи. Тогава в дъното на една безсмислена колона изкочи дума от един безсмислен ред, ограден в дъното на една безсмислена страница. Думата беше мома и бе последвана от телефонен номер. Беше готова да прехвърли страницата, когато нещо я накара да спре. Мома! Мамо! но преобърнато от едно дете, което се бореше с първите си думи. Мома, Джейми, техният Джейми. Смешната, обърната дума, с която я бе наричал няколко седмици. Тогава Дейвид се беше гувал, а тя се бе питала изплашено дали синът им не страда от дислексия. Може би просто е объркан, Мома, беше отвърна весело Дейвид. Дейвид, Мари оправи страницата и погледна нагоре. Беше финансовата рубрика на вестника, рубриката, която тя разтваряше по време на утринното кафе. Дейвид и изпращаше съобщение. Тя блъсна стола, сграбчи вестника и се втурна към телефона на бюрото. Избра номера с треперещи ръце. Никой не отговори. Реши, че в бързината е набрала грешен номер, затова завъртя отново. Този път бавно и съвсем точно. Никакъв отговор. Но това беше Дейвид. Чувстваше го, знаеше го. Беше я е търсил при Трукадеро и сега използваше едно име, с което я бе наричал за кратко и което само те двамата знаеха. Моя любов, моя любов, намерих те. Знаеше, че не може да стои повече в задушаващия я малък хотелски апартамент, да крачи напред-назад, да звъни час по час и да подлодява всеки път, щом никой не отговореше. Когато си под силно напрежение и ти се струва, че вече ще се пръснеш, намери някое място, където можеш да се движиш постоянно, без да бъдеш забелязан. Движи се, това е жизнено важно. Не бива да оставяш главата ти да се пръсне. Един от уроците на Джейсън Борн. Замаяна, Мари се облече, откъсна съобщението от трибюн и напусна апартамента, който я потискаше. Възпираше се да не затича към асансьорите, въпреки нуждата, която изпитваше да се смеси с тълпата из Париж. Там можеше да се движи постоянно, без опасност да бъде забелязана. От една телефонна кабина към друга. Спускането към фоето и се стори безкрайно и непоносимо заради една американска двойка. Той бе отрупан с камери и обективи, а тя беше сгримирани в розово клепачи и изрусена на пръска на слак коса. През цялото време двамата се оплакваха колко малко хора в Париж, Франция, говорят английски. Най-сетне вратите на асансьора се разтвориха и Мари излезе бързо в препълненото с хора в на Морис. Тръгна по мраморния пот към огромните врати на богато украсения вход но изведнъж спря несъзнателно, щом един възрастен мъж в тъмен костюм на тесни раята ахна и слабото му тяло се надигна от тежкото кожено кресло вдясно от нея. Той я загледа, разтворил удивено тънките си устни, а очите издаваха слисването му. Мари Сен Жак, прошепна човекът. Боже мой, махнете се веднага от тук. Извинете. Какво? Французинът стана бързо, макар и със затруднение като обръщаше едва доловимо глава във всички посоки, за да огледа фуаето. Не трябва да ви вижда тук, госпожо Еп, каза той все още шепнешком, но вече тонът му не бе рязък и заповеднически. Не ме гледайте, наведете глава към часовника си и стойте така. Ветеранът на втори отдел се обърна на страни, кимна безцелно на няколко души, разположили се в близките кресла и продължи да говори, като едва помръдваше устни. Излезте от вратата в дъното вляво, която е за багаж. Побързайте! Не, отвърна Мари с наведена глава и приковани в часовника и очи. Вие ме познавате, но не и аз вас. Кой сте вие? Приятел на вашия съпруг. Боже мой, той тук ли е? Въпросът е защо вие сте тук. Някога бях отседнала в този хотел. Реших, че може би той ще си спомни. Точно така е станало, но се страхувам, че в грешна връзка. Моун Диел, ако не беше така, никога не би го избрал. А сега вървете. Няма. Трябва да го намеря. Къде е той? Или тръгнете, или ще намерите само трупа му. Има съобщение за вас в парижкия трибюн. В чантата ми е. На финансовата страница. Мома. Обадете се след няколко часа. Не можете да постъпите така с мен. А вие не можете да постъпите така с него. Ще го убиете. Махнете се от тук. Веднага. С очи почти замъглени от ярост, страх и сълзи, Мари тръгна към лявата половина на флоето, като и се искаше отчаяно да се обърне, но и беше ясно до болка, че не бива. Стигна до тесните стъклени двойни врати и се сблъска с един униформен пиколо, който внасяше куфари. «Пардан, мадам!» «Извинете», заекна тя, продължи невиждаща сред багажа и излезе на тротуара. Какво можеше да направи, какво трябваше да направи? Дейвид беше някъде в хотела, а един човек, когато виждаше за първи път, я беше разпознал. Беше я предупредил и заставил да излезе. Да се махне. Какво ставаше? Господи, някой се опитваше да убие Дейвид. Старият французин и каза толкова неща. Но кой се опитваше, къде беше той? Помогни ми. За Бога, Джейсън. Кажи ми какво да правя, Джейсън. Джейсън, помогни ми. Изведнъж тя замръзна на място. От обедния трафик изкочиха няколко таксите и лимузини и спряха до бордюра пред Морис портиерът с златните ширити посрещна новодошлите под огромния навес и изпрати пиколата, които се засуетиха около колите. Под навеса бавно се плъзна голяма, черна лимузина с малък църковен символ на вратата на пътника, стандартен за някои високопоставени служби от църквата. Мари гледаше емблемата. Беше кръгла, не повече от 15 см в диаметър. Кълбов кралско алено ограждаше удължен златен кръст. Тя изохка и затъй дъх. Сега страхът и бе придобил обезпокоително ново измерение. Беше виждала този символ и преди, но си спомняше единствено, че той я бе изпълвал с ужас. Лимузината спря. Усмихващият се кимащ портиер отвори двете врати и от колата слязоха петима свещеници. Единият от предната седалка, останалите от просторното задно купе. Четиримата си запробиваха път през обедната тълпа от минувачи на тротуара. Двама тръгнаха към предната част на автомобила, другите двама към задната. Единият от тях мина бързо край Мари и черната му дреха я закачи. Лицето му беше толкова близо, че тя можа да види блестящите очи на човек, който нямаше нищо общо с църквата. Тогава изведнъж направи връзка с емблемата. Преди години, когато Дейвид, когато Джейсън бе при Панов на интензивна терапия, Мол го караше да рисува, да чертае и драска всичко, което му дойдеше на ум. Тогава този ужасен кръст се появяваше отново и отново, и всеки път съпругът й късаше листа или го пробождаше с острието на молива си. Чакала. Внезапно погледът и бе привлечен от една фигура, пресичаща Рю дюри Риволи. Беше висок мъж с тъмни дрехи, тъмен половер и панталон. Той накуцваше и се опитваше да избегне кулите. Бе вдигнал ръка, за да скрие лицето си от ситния дъждец, който скоро щеше да се усили. Накуцването бе престорено. Кръкът се изпъваше, макар и за миг а извиването на рамото бе само един дързък жест, който тя познаваше твърде добре. Това беше Дейвид. Но друг мъж, на не повече от 3 метра от нея, също видя човека, когато тя беше забелязала, и моментално вдигна миниатюрната радиостанция до устните си. Мари се втурна напред и с протегнати ръце, като лапи на тигрица, се хвърли върху убийца в свещенически дрехи. Дейвид! Закрещя тя, като дареше до кръв лицето на човека на чакала. Изстрели разцепиха людюри воли. Миновачите изпаднаха в паника, някои затичаха към входа на хотела, но повечето побягнаха надалеч от навеса, като пищяха, крещяха и търсеха спасение от убийствената лудост, разиграла се изведнъж на спокойната улица. При яростната борба с мъжа, който щеше да убие съпруга и силното канадско момиче, изтръгна пистолета от колана му и стреля в главата му. Във въздуха се разхвърчаха кръв, парчета кожа и мозък. Джейсън искрещя отново тя, що му биецът падна. И мигновено осъзна, че стои сама с трупа край нея. Беше се превърнала в мишена. И тогава изведнъж сигурната смърт се превърна в внезапна възможност за живот. Старият аристократичен французин, който я беше познал в лоето, се втурна пред входа на хотела, като стреляше непрекъснато с пистолета си. Улучи черната лимузина, спря за момент, прицели се и раздроби крака на един от свещениците, който беше вдигнал оръжие към него. Мономии, извика Бернардин. Тук съм, изкрещя Борн. Къде е тя? Ей, вътре друите. Алпр Сди. От двойната стъклена врата на хотела се чу единичен изстрел. Падайки, ветеранът на втори отдел извика Лесца Пуцинес, Мономи. Лесца Пуцинес. Отдясно. До. Фере, бележка на преводача, капуцините приятелю. Капуцините, Фере, бележка на преводача, Бернардин се свлече на тротуара. Втори изстрел прекъсна живота му. Мари беше като парализирана. Не можеше да се движи. Струваше и се като че ли е попаднала в снежна виелица, в ураган от ледени частици, които се забиваха с такава сила в лицето й, че не можеше нито да мисли, нито да разбере какво става. Като плачеше, загубила самообладание, тя се свлече на колене и рухна на улицата. Отчаяните й вопли се чуваха само от мъжа, който изведнъж се надвеси над нея. Децата ми! О, Господи, децата ми! Нашите деца! Каза Джейсън Борн и гласът му нямаше нищо общо с този на Дейвид Уеб. Трябва да се махнем от тук, разбираш ли ме? Да, да! Мари подви бавно, болезнено крака и се изправи, поддържана от съпруга си, когато не бе съвсем сигурна, че познава. Дейвид, разбира се, че съм Дейвид. Хайде, страх ме е от теб. Дори аз се страхувам от себе си. Да вървим, Бернардин ни показа изхода. Да бягаме, хвани се за ръката ми. Двамата затичаха по Рюдюри воли, свърнаха на изток по булевард сен Мишел, докато с Ди и Йор на минувачите не им показа, че са успели да избягат от ужасите на Морис. Спряха в една алея и се прегърнаха. Спокойното безгрижие, Фере, бележка на преводача, защо го направи? Попита Мари и взе лицето му в гланите си. Защо избяга от нас? Защото ми е по-лесно без теб, и ти го знаеш. Но преди не е било така, Дейвид. Или може би трябва да кажа Джейсън. Имената нямат значение, трябва да вървим. На къде? Не съм сигурен. Но все пак можем да се движим, а това е най-важното. Има изход. Бернардин ни го посочи. Това старият французин ли беше? Хайде да не говорим за него, съгласна ли си? Поне за известно време. Чувствам се съсипан. Добре, няма да говорим за него. Но той спомена капуцините. Какво имаше предвид? Нашият изход. На булевард Капуцин има кола, която ме чака. Това е, което искаше да ми каже. Да вървим, поеха на юг от Париж, в ненабиващото се научи Пежо, по магистралата, Барбизон за Вилню в Сен-Жорж. Мари седна близо до съпруга си, така че телата им се докосваха, хвана с ръка неговата. Тя осъзнаваше си яснота, от която и прилушаваше, че топлината, която даваше, не и се връщаше в същата степен. Само част от напрегнатия мъж зад кормилото бе нейният Дейвид. Останалото от него беше Джейсън Борн и сега той преобладаваше. За Бога, кажи нещо! изплака Мари. Мисля, защо дойде в Париж? О, Господи! избухна тя. За да те намеря, да ти помогна. Сигурен съм, че си смятала, че постъпваш правилно. Но знаеш, че не е така. Отново този глас, запротестира Мари. Този проклет, безплътен тон в гласа. За кого по дяволите се мислиш? Ти да си позволяваш да говориш така, за Бог. Казано без заобикалки, дори грубо, има неща, за които ти е трудно да си спомниш, скъпи мой. Но не и за Париж, възрази Джейсън. Помня всичко, станало в него. Всичко. Твоят приятел Бернардин не мислеше така. Той ми каза, че ти никога не би избрал Морис, ако помнеше всичко. Какво? Борн погледна остро към съпругата си. Помисли, защо избра Морис? Не знам. Не съм сигурен. Това е хотел, Името само ми дойде на устата. Помисли. Какво стана преди години в Морис? Точно пред Морис. Знам, че нещо се случи. Нещо свързано с теб. Да, моя любов с мен. Бях отседнала там под фалшиво име и ти дойде да ме вземеш. Отидохме до Вестникарския павилион на ъгъла и там в един ужасен момент двамата с теб разбрахме, че моят живот няма да бъде никога същият, сили без теб. О, Господи, забравил съм вестниците! Твоята снимка на всички първи страници. Ти беше канадският правителствен служител. Избягалата канадска економистка. Прекъсна го мари, преследвана от властите на цяла Европа за няколко убийства в Цюрих заедно с крадеца на милиони от швейцарските банки. Човек никога не може да забрави такива заглавия. Нали, почакай, извика Борн, и очите му отново стрелнаха съпругата на Дейвид. Те бяха неверни. Това бе заговор на Трестун, който целеше да ме накара да се покажа, за да ме хванат. И ти го разбра, а не аз, така беше. Ти толкова се беше вживял, че не го забеляза. Тогава то вече нямаше значение за мен, защото бях преценила всичко с разума си и бях взела решение. С моя точен, аналитичен разум, който не отстъпваше на твоя. И съм готова да доказвам това всеки ден от седмицата, скъпи мой професоре. Какво? Гледай пътя. Пропусна завоя, точно както пропусна разклона към нашата хижа само преди няколко дни, а може би преди години. За какво по дяволите говориш? За онзи малък хотел край Барбизон, в който тогава отседнахме. Ти помоли много учтиво, ако може да запалят огън в трапезарията. Бяхме единствените посетители. Тогава за трети път видях през маската на Джейсън Борн един друг човек, в когото започнах да се влюбвам силно. Недей, трябва Дейвид. Дори само заради мен, трябва да знам, че те има. Мълчание. Последва обратен завой на главния път и шофьорът натисна педала на гъста до пода. Тук съм, прошепна съпругът, вдигна дясната си ръка и притегли към себе си жената до него. Не знам за колко време, но съм тук. Побързай, скъпи. Ще бързам. Просто искам да те задържа в прегръдката си. Трябва да се обадя на децата. Сега вече съм сигурен, че съм тук.